Джоана Линдзи, Бриджит, първа глава, Франция, 972 г. С.Л. Хехре. Бриджит Дюлоро въздъхна и сведе очи към угоената гъска, която лежеше на кухненската маса. Намръщи се, ала усърдно се заеда с кубе перата, както наскоро я бяха научили. Работата бе съвсем нова за 17 годишната девойка, но бе едно от многото задължения, към които напоследък бе принудена да привиква. Тя с досада отметна златисто русия кичур, паднал на челото й. Кръвта от закланата гъска бе опръскала през тилката й, както и краищата на кафявата й вълнена туника. Всичките й дрехи бяха заприличали на парцали от мръсната слугинска работа. Ала тя сама си бе избрала тази съдба. На отсрещната страна на масата седеше Едора, чиято работа вършеше Бриджит. Кафявите очи на слугинята следяха съчувствено младата й господарка, която в този миг вдигна поглед и примирено се усмихна. Каква несправедливост! Възкликна Едора и очите й гневно светнаха. Аз, която съм слугувала в къщата на баща ви през целия си живот, сега трябва да стоя с скръстени ръце, докато вие вършите черната работа. Бриджит сведе очи, за да прикрие напиращите сълзи. По-добре това, отколкото да се съглася с кръжите на Дриода, промълви тя. Нейната жестокост няма равна. Склонна съм да се съглася с теб, меко отвърна девойката. Страхувам се, че лелята на брат ми никак не ме харесва. Кучка. Ядно просъска слугинята. Алтия, майката на Едора, прекоси кухнята, като размахваше голяма лъжица. Ти си прекалено снисходителна, Едора. Дриода ни заповяда да я наричаме мадам, а всъщност е една мързелива крава. От ден на ден става все по-дебела, а виж ме мен, непрекъснато отслабвам, откакто тази жена се появи тук. Каза, че щяла да ми счупи ръцете, ако опитвам гозбите, докато готвя. Та къде се е чуло и видяло готвачка да не опитва гозбите си? Нали трябва да знам какво е яденето на вкус, а тя ми забранява да го опитвам. Какво да правя? Едора се подсмихна. Сложи това онова в яденето и се моли да не разбере. Ето какво трябва да направиш. За Бога, не го прави. Заливаше се от смях Бриджит. Ще те набие, Алтия, а може и да те изгони. Нищо чудно дори да те убие в гнева си. Знам. Права сте, госпожице, закиска се Алтия и едрото и тяло се разтресе. Ала мисълта за това ми доставя неимоверно удоволствие, сякаш опитвам вкусен сладкиш. Едора отново доби сериозен вид. Животът стана непоносим, откакто Дриода започна да се разпорежда тук. Не съм виждала по-жестока господарка, а страхливият ти съпруг не прави нищо, за да я обоздае. Мадмоазел Бриджит не заслужава да се отнасят към нея, сякаш е най-долна слугиня в имението. Едора се изчерви от надигащия се в гърдите и гняв. Мадмоазел Бриджит е наследницата на това имение и завареният ти брат трябваше да се погрижи за бъдещето й, след като баща им почина. А сега, след като и той. Едора млъкна и смутено сведе глава, но Бриджит се усмихна. Няма нищо, Едора. Куинтин е мъртъв и аз трябва да свикна с тази мисъл. Исках само да кажа, че той трябваше да го уреди със своя сеньор звезда. Нима е справедливо да се подчинявате на толкова проклета жена, каквато е Дриода. Тя и нейният съпруг дойдоха тук да просят милостиня от Куинтин веднага след като баронът почина. Още тогава трябваше да ги отпрати. Сега вече е късно. Те, изглежда, смятат, че това имение е тяхно. Вашият заварен брат беше великодушен човек, но в този случай... Звезда част от системата на средновековната западноевропейска иерархия, феодали, сеньори, васали. През 847 г. Карл Плешиви, внук на Карл Велики, издал известния мерсенски капитуларий, който постановявал, че всеки свободен човек има право сам да си избира сеньор. Б. Пехре. Острият поглед на Бриджит я накара да замълчи. Сините й очи гневно светнаха. Ти обвиняваш Куинтин несправедливо, Едора. Моят заварен брат никога не е предполагал, че Дриода ще ме държи далеч от граф Арнулф. Но графът е нашият сеньор и сега по право е мой настойник, без значение какво твърди Дриода. Той ще се погрижи за наследството ми. Трябва само по някакъв начин да се добера до него. И как ще стане това, след като Дриода не ви позволява да напуснете имението? Разгорещено попита Едора. Ще намеря начин. Гласът на Бриджит не прозвуча особено убедително. Друго би било, ако имахте роднини. Тъжно поклати глава Алтия и въздъхна. Нямам никакви роднини.
И ти го знаеш, Алтия, след като служиш в този дом, откакто баща ми е господар на Луру. Семейството не е било голямо и последните мъже от рода са загинали по време на кралския поход за отвоюването на Лотарингия. От страна на майка ми също нямам никакви близки, тя самата е била под опеката на граф Арнулф, когато се е омъжила за барона. Мадмоазел, Дреода ви принуждава да се трепете по цял ден с черна работа, сякаш сте обикновена слугиня. Нищо чудно скоро да започне и да ви бие, изрече Едора. Ако знаете как да се доберете до двора на граф Арнулф, трябва да го сторите час по-скоро. Не можете ли да проводите таен пратеник? Кого да проводя, Едора? Въздъхна Бриджит. Слугите с радост ще изпълнят молбата ми, но и те нямат разрешение да напускат имението. Леандър ще ви помогне. Или пък някой от васалите ни, настоя слугинята. Дреода не разрешава на Леандър да напуска имението, отвърна девойката. Тя дори не му позволи да отиде до абатството в Бурж, за да купи вино. Освен това, успяла е да убеди васалите на брат ми, нейният съпруг Олфрид да стане управител на имението, след като ме омъжи, и още, че ще ми намери съпруг, който ще им бъде добър господар, ако изпълняват нейните заповеди, а не моите. Замъкът на граф Арнулф от Мериена повече от един ден езда от тук. Как бих могла да стигна до там? Но... Замълчи, Едора. Смъмри дъщеря си, Алтия. Приказките ти разстройват нашата господарка. Да не би да искаш да пътува сам самичка из кралството? Да стане лесна жертва на крадци и разбойници? Бриджит потрепери въпреки силния огън в огнището, студени капки поторосиха гладкото и чело. Втренчи се в дополовина оскубаната гъска и се замисли над нерадостната си съдба. Едора хвърли съчувствен поглед към нещастната дъщеря на барона. Защо не излезете навън да нахраните лъв, госпожице? Аз ще довърша гъската вместо вас. Не. Ако дойде Хилдегард и види, че не съм тук и не работя, веднага ще се завтече при Дреода. Когато Мейвис се опълчи срещу заповедта на Дреода да върша слугинската работа, Дреода нареди да я набият и я изгони. Бях безсилна да помогна на моята стара приятелка. Стражите изпълняват заповедите на Дреода, а не моите. След това разбрах, че Мейвис е загинала по пътя, нападната от крадци. Да загубя Мейвис, бе все едно да загубя майка си втори път. Гласът на Бриджит затрепери и сълзи опариха очите й, но тя бързо ги избърса. Мейвис се бе грижила за нея от деня на раждането й. Старата келтка бе заместила майка и след смъртта й всеотдайно и нежно бе бдяла над нея. Вървете, госпожице. Алтия нежно побутна Бриджит. Нахранете бедното куче. То винаги успява да ви развесели. Да, вървете, господарке. Едора заобиколи масата и зае мястото на Бриджит. Аз ще довърша гъската. А ако Хилдегард дофтаса, ще отнесе такава плесница, че няма да смее повече да припари до кухнята. Бриджит се усмихна, като си представи как дебелата прислужница на Дреода получава плесница. Взе таблата с остатъците от храна за кучето и остави Алтия да наметне на раменете и вълнената пелерина. Сетне излезе от кухнята и предпазливо огледа просторната зала. За щастие, нямаше никой, като се изключат две мълчаливи слугини, които разстилаха тръстикови ругоски по пода и дори не вдигнаха глави. Младото момиче познаваше по име всички слуги в замъка и ги чувстваше като семейство, всички, освен Хилдегард, която бе дошла заедно с Дреода и Олфрид. Обитателите на замъка живееха задружно и щастливо преди неочакваната смърт на Куинтин и преди неговата леля да се превърне от гостенка в господарка. Въздухът навън бе свеж и хладният вятър довяваше мириса на оборска тор от оградения стопански двор, разположен в западната част на имението. Бриджит се запъти натам и мина по край конюшните, обора с козите и схлупените каштурки, в които спяха слугите. Отстрани, до конюшните, беше краварникът, а зад него – свинарникът. По заповед на Дреода, лъв бе затворен заедно с другите ловни кучета в голямата колиба от другата страна на обора. Кучето беше любимецът на Бриджит и винаги до сега се бе радвал на неограничена свобода, ала сега бе затворник също като господарката си. Бащата на Бриджит го бе намерил преди 7 години в гората, която се простираше върху по-голямата част от земите между имението Луру и река Луара. Когато баронът донесе кутрето в къщата, Бриджит бе едва на 10 години. Още тогава личеше, че ще порасне огромно животно. Баща й не бе и предполагал, че кучето ще се превърне в нейн любимец. Ала тя бе обикнала лъв от пръв поглед и макар че й бе забранено да се приближава до него, не можеше да се въздържи.
Скоро се разбра, че и животното е не по-малко привързано към Бриджит и че няма никаква опасност да я нарани. Със своите 1,57 м, брадичката на Бриджит съвсем малко надвишаваше огромната бяла глава на Улф. А когато се изправеше на задните си крака, песът бе с почти 30 см по-висок. Улф знаеше, че младата му господарка ще го навести и я очакваше нетърпеливо пред вратата на колибата. Имаше нещо необяснимо в това, че кучето винаги знаеше къде се намира Бриджит. В миналото, много често той разбираше кога тя е напуснала имението и дори и да бе вързан, прегризваше каишката си и я настигаше по пътя. Девойката не можеше да отиде никъде, без вярното животно да я следва по петите. Ала тя вече не ходеше никъде. Същото се отнасяше и за Улф. Бриджит му се усмихна и отвори вратата. Чувстваш се като господар, нали? Не чакаш като другите животни да дойде някой от слугите да те нахрани. Наведе се и го прегърна, а дългите и злати старуси плитки се люшнаха по край голямата му глава. Въпреки че повечето жени в Бери покриваха главите си с дълги ленени кърпи, Бриджит никога не ги бе харесвала и предпочиташе косата й да бъде открита. Разбира се, когато отиваше на църква, винаги си слагаше такава кърпа. Туниките й винаги бяха от кафяв вълнен плат или от леко памучно платно за топлите дни, боядисано в синьо или жълто. Трябва да благодариш на Алтия, за гдето насила ме избута от кухнята, защото иначе нямаше да се осмеля да дойда. Улф излая радостно по посока на къщата и лакомо зарови му цуна в храната. Бриджит се засмя и приседна на земята до него. Облегна се на дъсчената колиба и се загледа в високата стена, която опасваше имението. Не можеше да види гледката отвън, освен ако не се покатереше на някое дърво. Цялото имение, конюшните, каштурките на слугите и обширните градини бяха заобиколени от дебел каменен зид висок близо 2 метра, потъмнял от времето и носещ следите от многобройни вражески набези. Откакто Бриджит се бе родила, замъкът не бе обсаждан, но нейният дядо бе водил няколко големи битки, за да запази фамилната собственост, а на младини на баща и също се бе налагало да отблъсква на няколко пъти атаки. През последните 20 години набезите на сарацините толкова бяха зачестили, че вече никой феодален владетел във Франция не дръзваше да напада земите на съседите си. От мястото, където седеше, Бриджит виждаше върховете на овощните дървета в градините, разположени в южната част на имението Луру. Последния път, когато плодните дървчета цъфтяха, животът ѝ бе съвсем различен. Преди една година Куинтин и Мейвис все още бяха до нея. Имението, в което се бе родила и прекарала целия си живот, бе преминало във владение на заварения и брат Куинтин, но за нея бе заделена щедра зестра. Сега бе наследила цялото имение, но нямаше право да го управлява. Трябваше да се омъжи, иначе замъкът и земите щяха отново да станат собственост на граф Арнулф. Бриджит се замисли. Беше наследила богато имение, 1000 акри плодородна земя в централна Франция, заобиколени с гъсти гори и китни села. През последните 27 години всичко това бе принадлежало на Тома Дюлуру, нейния баща. Господарският дом беше хубава и солидна постройка. Баща й, Тома Дюлуру, го бе построил сам, на същото място, където преди се бе намирал старият замък, изгорял до основи след едно нападение на непокорни васали на граф Арнулф. Половината от селото близо до имението също бе опожарено, а слугите – избити. Направата на колибите от плет и глина не бе трудно, но откъде да се намерят нови крепостни селяни? За няколко години селото постепенно се бе възстановило и разраснало. Сега в земите на Луру живееха достатъчно крепостни. Те бяха издигнали допълнителни укрепления, които опасваха замъка на около Левга в северна посока. Бриджит погледна натам и видя върха на високата кула, позлатен от следобедното слънце. Куинтин се бе родил там. Доста необичайно място, но първата съпруга на Тома Дюлуру бе инспектирала складовете с провизии, когато родилните болки бяха започнали. Тома Дюлуру се бе оженил за Леони от Гаскон наскоро след като бе станал васал на граф Арнулф. Леони била дъщеря на обеднял рицар, но това не попречило на любовта из благородника Тома. Наскоро след сватбата го дарила с прекрасен син и няколко години се радвали на безоблачно съжителство. Ала щастието им не продължило дълго. Когато Куинтин навършил 4 години, неговата майка заминала за Гаскон за сватбата на единствената си сестра Дриода, която се омъжвала за Уолфрид, обикновен тамошен писар.
Ескортът им обаче бил нападнат от маджарски конници, когато навръщане минавали през Аквитания звезда на път за Луру. Всички били избити. Звезда по това време Аквитания е била самостоятелно херцогство, б. Пехре. Тома бил съкрушен от мъка, а граф Арнулф, който не можел да гледа как любимият му васал и не е по непрежалимата си съпруга, го насилил да се сгоди за красивата му повереница Розамунд от Бери. След като траурът изтекал, Тома склонил да се ожени за красивата Розамунд, която бързо спечелила сърцето му. Освен това, щедрата езестра била манна небесна за Луру. А Тома се оказал от онези избрани мъже, имали късмета да обичат и двете си съпруги и да намерят щастието с всяка една от тях. След няколко години Розамунд родила дъщеря, която нарекли Бриджит. Тя била толкова прелестно бебе, че впечатлявала всички с красотата си. По това време Куинтин, вече на 8 години, служил като паж в двора на граф Арнулф, където усвоявал воински умения. Бриджит имала щастливо детство, растяла обичана от родителите си и обожавана от заварения си брат. Макар да го виждала само по време на кратките му завръщания в замъка на баща им, тя не би могла да го обича повече, дори и да бе неин истински брат. Животът им бил прекрасен, докато майката на Бриджит не починала от незнайна болест, когато момичето едва било навършило 12 години. През същата година тя изживяла още една голяма загуба. Куинтин, посветен в рицарско звание 2 години по-рано, напуснал двора на граф Арнулф и заминал на поклонение по светите места. Баща й се опитвал всячески да я утеши, въпреки че собствената му мъка била огромна. През следващите години той до такава степен задоволявал всички прищевки на любимата си дъщеря, че тя се превърнала в високомерна и своенравна девойка. Ала 3 години по-късно, когато баща й починал, била наказана за гордостта си. През 970 година Куинтин се бе завърнал у дома, наскоро след смъртта на барона и бе встъпил във владение на имението Луру. Няколко месеца по-късно Дриода и нейният съпруг бяха пристигнали, настоятелно умолявайки Куинтин да ги приеме да живеят в дома му. Той бе склонил, защото Дриода се бе държала смирено и скромно. Бриджит почти не бе забелязала присъствието и в къщата, освен по време на хранене. Любимият и брат се бе завърнал и това бе всичко, което я интересуваше. Имаше с кого да сподели скръпта по починалия им баща. Ала преди 7 месеца, сарацини бяха отвлекли игумена на манастира в Клюни, Бургундия, докато преминавал Алпите през прохода Сен-Бернар. Графът на Бургундия, вбесен от наглото посегателство върху висшия църковен служител, бе помолил съседните васали за помощ срещу разбойниците сарацини, които повече от век избиваха всички, които преминаваха западните проходи на Алпите и земите в Южна Франция. Владенията на граф Арнулф никога до сега не бяха нападани от сарацините, но графът на Бургундия се нуждаеше от помощ и той сключи съюз с него, като изпрати голяма част от васалите си и техните рицари да се бият срещу разбойниците. Куинтин също трябваше да замине. Младият мъж беше във възторг от вестта. Един рицар винаги мечтае да замине на война, а Куинтин повече от година бездействаше в имението. Той взе със себе си повечето от собствените си васали, както и половината от войните, които доброволно пожелаха да се присъединят към войската му. В замъка останаха само рицарите Шарл и Ейнхард, които бяха стари и болни, и Стивен, комуто бе поверена охраната на замъка. Една слънчева утрин Куинтин замина и тогава Бриджит видя брат си за последен път. Спомняше си като в мъгла деня, когато в замъка пристигнах и известта за смъртта му. Изминаха няколко месеца, преди да се съвземе от шока. Седмиците се бяха изнизали, но Бриджит съвсем ясно си спомняше думите на Хю. Сеньор Куинтин падна в битката, когато френските благородници нападнаха един от лагерите на онези негодници край брега на Рона. От този миг болката завинаги се загнезди в сърцето й. Бриджит бе толкова замаяна от смъртта на баща си и гибелта на брат си, че не забеляза промените, настъпили в замъка. Дори не се запита защо повечето от васалите на Куинтин не се завърнаха, нито пък защо Хю замина за родните си земи по южния бряг. Мейвис се бе опитала да й отвори очите за рязката промяна в поведението на Дриода. Ала Бриджит започна да проумява, че става нещо, едва когато разбра, че са затворили Улф в колибата при останалите кучета. Тя се опълчи срещу Дриода и тогава за пръв път осъзна, че тя вече не е жената, която бе познавала преди. Не ме занимава и с дреболи, момиче. Имам много по-важни неща на главата си, надменно бе отвърнала Дриода. Бриджит се ядоса.
Но с какво право? Като единствена роднина на брат ти, както и твоя, имам пълното право да се разпореждам в този дом. Ти все още не си омъжена и законът повелява да имаш настойник. Съвсем естествено е за такива да бъдем определени ние двамата с Уолфрид. Не. Гневно възрази младото момиче. Граф Арнулф е мой настойник. Той защитава интересите ми. Дреода, която бе малко по-висока от Бриджит, се приближи и едрата и фигура заплашително се извиси над девойката. Мило момиче, твоето мнение няма никакво значение. Девиците не могат сами да избират настойниците си. Ако нямаше никакви други роднини, граф Арнулф, като сеньор на брат ти, щеше наистина да стане твой настойник, но ти не си сама, Бриджит, усмихна се Дреода. Имаш мен и Уолфрид. Така че, граф Арнулф ще определи нас за твои настойници. Ще говоря с него, заяви девойката. И как ще стане това? Не можеш да напуснеш Лорубез ескорт, а аз ще се погрижа да не ти бъде предоставен такъв. А граф Арнулф няма да дойде тук, тъй като не знае за смъртта на Куинтин. Защо никой не му е казал? Реших, че е по-добре да изчакаме, лукаво отвърна Дреода. Докато не бъдеш сгодена. Не е необходимо да безпокоим един толкова заед благородник и да го караме да ти търси подходящ съпруг, след като аз съм напълно способна да се справя с това и без негова помощ. Ти да ми избираш съпруг. Никога? Гласът на Бриджит изтъня от възмущение. Аз сама ще си избера съпруг. Моят баща ми обеща, че аз ще реша за кого да се омъжа и Куинтин се съгласи. Граф Арнулф знае за това. Не ставай глупава. Едно момиче на твоята възраст не е дорасло да взима само такива важни решения. Що за приумици? Тогава изобщо няма да се омъжа. Извика Бриджит. Ще стана монахиня. Дреода се подсмихна и закрачи напред-назад. Нима. Една благородна девица, която през живота си не е вършила нищо по-трудно от това да върти вретеното? Е, щом като искаш да станеш послушница, не е зле незабавно да се научиш на някои неща. Дреода злорадо се усмихна. Не знаеш ли, че послушниците работят ден и нощ, като обикновените слугини? Бриджит дръзко вирна брадичка и замълча. Можеш да започнеш да се подготвяш за манастира веднага. Да, това може да те накара да се откажеш от решението си да ставаш монахиня. Но Бриджит беше твърдоглава и прие предизвикателството. Щеше да докаже на Дреода, че от нея ще излезе добра послушница. Не се предаде и два дена по-късно, когато влезе в стаята си и видя, че всичките й лични вещи бяха изчезнали. Дреода я чакаше, за да й каже, че на послушниците не се полага да живеят в разкоши, че от сега нататък ще живее в една от слугинските къщурки в двора. Все пак Бриджит не мислеше да напуска веднага замъка. Дори когато рицарят Стивен отказа да занесе съобщение от нейно име на граф Арнулф, тя не смяташе да отиде сама при своя сеньор. Ала когато Мейвис бе изгонена от замъка, единствено с дрехите на гърба си, се наложи Бриджит да бъде заключена, за да не тръгне с вярната си прислужница. Освободиха я едва след три дена. Нищо не можеше да я спре. Младото момиче отиде право в конюшнята, без да я е грижа за последствията, ако напусне имението сама. Леандър, управителят на имението, я видя тъкмо когато оседлаваше коня си. Той я предупреди за всички опасности, които я грозят. Ако потеглите, се излагате на риска да бъдете поругана или убита, госпожице, заяви Леандър, ядосан от лекомислието й. Не мога да ви позволя да тръгнете сама, млада господарке. Налага се, Леандър, решително отвърна Бриджит. Ако не успея да настигна Мейвис по пътя, ще яздя право към замъка на граф Арнулф, за да измоля помощта му. Крайно време е той да узнае за коварните кръежи на лелята на брат ми. Трябва да тръгна колкото се може по-скоро. Ами ако ви нападнат? Едва ли някой би дръзнал. Наказанието за нападение над една благородна дама е жестоко. Длъжна съм да намеря Мейвис. Леандър сведе съкрушено глава. Не исках да ви го казвам, но вашата прислужница, мадмоазел, е била намерена миналата вечер. Тя е мъртва. Бриджит се олюля. Не. Прошепна тя и заклати невярващо глава. Не, Леандър, не. Една жена не е в безопасност, когато е сама, дори да е с коража на Мейвис. А вие, госпожице, с вашата красота, рискувате и нещо повече от убийство. Вестта за смъртта на единственото и най-близко същество сломи окончателно младото момиче, а страховитите предупреждения на Леандъра възпряха да напусне имението. Трябваше да чака.
Рано или късно граф Арнулф щеше да дойде в Луру. А през това време Дриода щеше да си мисли, че тя не се е отказала от намерението си да постъпи в манастир. Може би поне за сега това щеше да осуети плановете на тази зла жена да й намери жених. Втора глава. Аро, стар град в сърцето на Прованс, бе възникнал по поречието на Рона преди много векове. В древността бил важен център на Римската империя, затова го наричали Малкия Рим. Все още се виждаха руините на античния град, в това число и дворецът, построен от император Константин, както и голям амфитеатър. Ролан от Монвил за пръв път идваше в Аро. Новото и непознато място не всяваше страх в сърцето на младия рицар. Откакто преди 6 години бе напуснал дома си в Нормандия, Ролан се бе сблъскал с много предизвикателства и бе разбрал колко още много неща има да учи. Ролан знаеше да чете и да пише, нещо, което не можеше да се каже за повечето благородници, а освен това беше и опитен воин. Ала мнозина от необразованите френски благородници го наричаха груб селяк, тъй като не притежаваше изтънчени маниери. На пръв поглед Ролан приличаше на баща си, суров и недодялан провинциален феодал. Младият рицар отлично разбираше, че му липсва изисканост. През всичките години, откакто бе напуснал Монвил, той не бе престанал да проклина баща си, Лутер, загдето не се бе погрижил да го обучи на галантност. Доста често бе ставал обект на подигравки от страна на рицари с много по-ниско обществено положение от неговото, което бе повод за многобройни шумни разпри. Всичко това му бе дотегнало до смърт. Неговият оръженосец го бе научил как да се държи сред отбрано общество на благородници и дами, ала маниерите му бяха сковани и неестествени и това го караше да се чувства глупаво. Нима човек можеше толкова лесно да заличи 18 години сурово възпитание? Фарл Ролан изненадващо се сблъска с още един рицар, обучаван от Лутер. Роже от Мезидон притежаваше най-черната душа от всички хора, които Ролан познаваше, и той се бе надявал повече никога да не го срещне. Младият рицар още не се бе съвзел от изненадата си, когато на пътя му се изпречи ги от Фалес, който бе пристигнал Фарл специално, за да го открие. Заповедите на баща ти, както винаги, са пределно ясни, не те ли намеря, да не се връщам в имението? Рече ги, след като двамата с Ролан се прегърнаха и си размениха последните новини. Не се бяха виждали от 6 години, макар някога да бяха близки приятели. В такъв случай не си разочаровал господаря си, сухо отвърна Ролан. Не му се нравеше, че ги се бе заклел във вярност към баща му, ала разбираше, че приятелят му не познава Лутер така добре, както той самия като негов син. Е, да те намеря е само половината от задачата ми, призна ги. Другата е да те заведа в Монвил. Ролан бе смаян, но успя да потисне изненадата си. Защо? Да не би баща ми да е омекнал с възрастта? Или е забравил, че ме изгони от къщи? Все още ли си огорчен, Ролан? В зелените очи на ги се четеше искрено съчувствие. Ти знаеш, че исках само да се бия за краля на Франция, който е сеньор на нашия херцог. Но Лутер ми отказа. Той направи от мен силен воин, но никога нямаше да ми позволи да изпробвам уменията си. Господи, през целия си живот не бях излизал извън стените на Монвил, а вече бях на 18 години, посветен в рицарско звание. Обаче баща ми искаше да ме държи в къщи, сякаш съм някакъв невръстен хлапак. Не можех да го понеса. Но последната ти разправия с Лутер не се различаваше много от предишните, възрази ги. Той те победи в словесния двубой, както винаги го бе правил. Тъмносините очи на Ролан потъмняха още повече. Да, ти присъства на двубоя, но не чу думите, които си разменихме след това. Признавам, че избухнах, но той ме предизвика с самодоволните си приказки, че никога няма да го победя, дори и да е на смъртен одър. Ако не бе изрекал тези пустословни хвалби пред жена си и дъщерите си, може би нямаше да замина без негово разрешение и да се зарека, че никога няма да се върна. Направиш ли го, ще те прокълна и никога няма да те приема обратно. Това каза. Не знаех, че се е стигнало чак до такива тежки думи. Но това е било преди 6 години, Ролан, и думите, изречени в гняв, не винаги са верни. Да, но баща ми ги изрече, а той никога не си хвърля думите на вятъра. Дори и да знае, че греши, не би си признал за нищо на света. Ги се намръщи. Съжалявам, Ролан. Нямах представа за това. Ти замина и аз знаех, че си влязъл в спор с Лутер, но през изминалите 6 години той никога не е споменавал за това. Сега разбирам защо не бе сигурен дали ще се прибереш у дома.
Но съм уверен, че старецът тъгува за теб и че много му липсваш. Убеден съм, че щеше да изпрати да те търсят много по-рано, ако знаеше как да го направи без да накърни достоинството си. Познаваш Лутер. Целият е изтъкан от гордост. Ти все още не си ми казал защо баща ми иска да се върна. Баща ти иска да си наблизо, когато обяви своя наследник, преди да предаде Богу дух, отчетливо произнесе ги. Лицето на Ролан пребледня. Да не би Лутер да е на смъртно легло. Не, не исках да кажа това. Но над имението е надвиснала опасност. Твоята заварена сестра Бренда се омъжи. Значи тази вещица най-после си е намерила мъж, ухили се Ролан. Този приятел сигурно е тъпак и грозен като смъртта. Не, Ролан, тя се омъжи за Турстон от Мезидон. Братът на Роже. Извика Ролан. Същият. Защо? Турстон е хубав мъж и дамите много го харесват. Защо ще иска да се жени за Бренда? Не само, че е зла като майка си, но е и доста грозна. Предполагам, че го е привлякла сестрата й, колебливо рече ги. Но тя не е голяма. Чух, че го накарала да повярва в обратното, тъй като била много влюбена в него. Разправят също, че едва не я пребил до смърт първата брачната нощ, когато разбрал, че сестрата й е много по-малка от това, което е очаквал. Предполагам, че си го заслужава, безцеремонно отвърна Ролан. За никого не бе тайна, че не съществуваше никаква обич между Ролан и двете му по-големи сестри. Като малко момче, когато не можеше да се защитава, той доста си бе патил от тяхната жестокост. И сега не изпитваше никакви чувства към тях, дори и съжаление. А другата ми сестра Елзе, продължи Ролан, все още ли живее с съпруга си при Лутер? О, да. Джофри е толкова заед да държи чашата с бира, че няма време да построи собствена къща в малкото си имение, презрително отвърна ги. Обаче има една важна промяна. Джофри внезапно стана много близък с Турстон. И какво от това? Това веща е много беди за Лутер. Един зет, който е бесен заради малката сестра на съпругата си, би поискал да сложи ръка върху Монвил. Другият му зет живее под покрива му, но е приятел с Турстон. Сега Лутер трябва да пази гърба си, тъй като двамата му зетове явно са се съюзили срещу него. Да не би Лутер да се страхува. Той разполага с достатъчно мъже, които ще се бият за него. Не подценявай Турстон. Той притежава амбиция и алчност за двамина. Плячкосал доста имения из Бретанимен. Освен това е събрал толкова голяма войска, че Лутер бе принуден допълнително да укрепи Монвил, в случай че се наложи да се защитава. Мирише на война, освен ако не убият Лутер. И ти смяташ, че Турстон ще се реши на това? Да, Ролан. Вече стана един инцидент. И ако Лутер умре, а ти не си там, за да те определи за наследник на Монвил, Турстон и Джофри ще предявят претенции за имението и ще ти е нужна войска не по-малка от тази на херцога, за да си го върнеш обратно. Ами ако не го искам? Не бива да казваш това, Ролан. Нима искаш да се откажеш от конете, които обичаш, от земите, които Лутер винаги е смятал, че един ден ще ти принадлежат? Ролан прокара ръка през гъстата си вълниста коса. Нямаше смисъл да се преструва. Прав си, искам Монвил. Това е единственото нещо, което искам от Лутер. Значи ще се върнеш у дома. Обнадеждено го погледна ги. Въпреки, че си се заклел никога да не го правиш. В много отношения приличам на баща си, ги, но ако съм изрекал нещо глупаво в момент на гняв, няма да продължа да го твърдя до гроб. Може би няколко години, но не и цял живот. Ти си се променил, стари приятелю. Спомням си доста твои битки с Роже от Мезидон. И за какво кръстосвахте мечове? Само защото не искаше да си вземеш думите назад. Срещал ли си този подлец по време на странстванията си? Той е тук, в свитата на графа на Лимош. Ги остана изненаден. Чухме за храбростта на Роже. Спечелил е доста земи из цялото кралство. Чудя се как има време да служи на толкова много господари. Той е също толкова алчен, колкото и по-големият му брат Турстон. Говори ли си с Роже? Нетърпеливо попита ги. Ролан свира мене. Да, видяхме се. Той не ме предизвика, както обикновено е свикнал, изглежда вече не е толкова сигурен, че може да ме победи. Израснал си доста от последния път, когато те видях. Станал си по-висок и по-силен. Бих се обзаложил, че дори си по-висок от Лутер, а още не съм виждал мъж, който да го гледа от високо. Роже също остана доста изненаден, като ме видя.
но дали не си се променил и в друго отношение? Дръзко подметна ги и зелените му очи дяволито блеснаха. Да не би франките звезда да са те направили по-мек. Звезда Франция е част от разпадналата се франкска империя на Карл Велики. През 10 век се оформя смътна представа за Франция като държава на едноезични поданици. В историографската литература от този период се разказва за събития, свързани с ажурийци, аквитанци, тулуаци, нормани, гасконци и твърде рядко за французи, но в тези случаи са имали предвид жителите на кралския домен Юдио-Франс. Понятието французи и Франция се появява едва след 100 годишната война през 15 век, б. П. Р. Ги престорено се сви, очаквайки да получи някой лек, закачлив удар от приятеля си. Не са ли? Предполагам, че в такъв случай ще си имаме двама лутеровци у дома. Ролан се ухили. Аз поне удрям само когато ме предизвикат нещо, което не може да се каже за баща ми. Това бе истина. Лутер от Монвил бе кораф и суров мъж, при който местните владетели изпращаха синовете си, за да ги обучава на воински умения и да ги направи безстрашни рицари. Ролан беше единственият син на Лутер, при това незаконороден. Лутер отминаваше това с пренебрежително свиване на раменете, но Ролан мразеше думата копиле. Майката на Ролан била крепостна от близкото село. Девойка без обществено положение и семейство. Умряла при раждането му, така поне му бяха казвали. Жената, която му помогнала да се появи на бял свят, го прибрала при себе си и го отгледала. Лутер дори не знаел, че има син, докато година и половина по-късно тази жена се разболяла и изпратила да го повикат. Лутер нямал други синове и довел Ролан вкъщи при жена си. Момчето дало повод за нови подигравки към жена му Хеда, която му била родила само дъщери. Хеда намразила малкото момченце и не му обръщала никакво внимание, докато не пораснал достатъчно, за да може да излива злобата си върху него. Когато навършил 3 години, тя и двете и дъщери започнали непрекъснато да го тормозят и бият за щяло и нещяло. Лутер изобщо не се опитал да попречи на това жестоко отношение към незаконния си син. Самият той бил възпитан без ласки и нежност и смятал, че силата му се дължи на трудното детство. Ролан се научил от баща си как да потиска всяка проява на нежност в душата си и да контролира всичките си чувства, освен гнева. Научил се да бяга, да скача, да язди, да мята копие, да върти бойна секира, да размахва меч и да се бие с юмруци. Лутер бил изключително строг учител, който винаги го наказвал за грешките и се скъпял на похвалите. Детството на Ролан било белязано освен с чести побои в семейството, и с доста пердах от синовете на благородниците, които Лутер обучавал в имението, особено от Роже от Мезидон, който бил 2 години по-голям от Ролан и пристигнал в Монвил, когато момчето било на 5 години. Побоите продължили, докато Ролан пораснал достатъчно, за да може да се защитава. И както Лутер не възпирал Хеда и двете си дъщери да налагат сина му, докато бил малък и безпомощен, така и сега не се намесвал, когато Ролан вече бил достатъчно голям, за да отвръща на ударите. Хеда се отказала да го бие след първия път, когато момчето се опълчило срещу нея. След този случай Ролан не вдигнал повече ръка срещу жените в къщата. Предпочитал да не им обръща внимание. Вече нямало защо да се бои от тяхната злоба и той насочил вниманието си към това как да се защитава от по-големите момчета и от самият Лутер. Ще може ли да тръгнем утре сутринта? Попита ги, когато двамата стигнаха до шатъра на Ролан в покрайнините на Аро. В града се подготвяха чествания по случай успешното завършване на поредната битка, така че нямаше причина да остават по-дълго. Колкото по-скоро тръгнем, толкова по-добре. Отнеми близо половин година, докато те открия. И какво те накара да ме потърсиш тук? Попита Ролан. Битката, разбира се, широко се усмихна ги. Разбрах, че където се води бой, там със сигурност ще си и ти. Би трябвало до сега да си спечелил не по-малко земи от Роже, след всичките победи, които си спечелил. Ролан се засмя, а очите му проблеснаха като сапфири, пронизани от слънчев лъч. Аз се бих за злато, не за земя. Земята се нуждае от грижи, а аз обичам да съм свободен и да пътувам на където си пожелая. Тогава сигурно си натрупал цяло състояние. Приятелят му скептично поклати глава. Доста изхарчих за жени и вино, но все пак ми е останало нещичко. А плячката от сарацините? Биваше си я. Онези пирати са пълни с коприна, златни чини и лампи, да не говорим за скъпоценности. Какво ще кажеш за самата битка?
Битката не беше една, отвърна Ролан. Сарацините имат станове по цялото крайбрежие. Но най-големият е крайница. Ала боят с тях не е истинска битка, защото се сражават без доспехи. Приличат населени тръгнали да мерят сили с рицари. Някои от тях побягнаха с корабите си, но ние опустошихме повечето от становете и ми ги опожарихме. В такъв случай, предполагам, че съм дошъл съвсем навреме. Да. Моята служба при херцога на Бургундия приключи. Можем да потеглим още утре сутринта. Но тази вечер... тази вечер ще ти покажа как да се забавляваш, приятелю. Знам няколко прилични пивници до северната врата, където поднасят хубава гъста чорба и сладка бира. Ролан се засмя. Не можеш да си представиш колко много ми липсва бирата на баща ми. Французите пият само проклетото си вино, а аз не мога без бира. Той завърза каиша на ножницата си, пъхна в нея дългия си тежък меч и наметна вълнената пелерина върху широките си рамене, но не сложи ризницата и бойните доспехи. Ги одобрително огледа приятеля си, който се бе превърнал в красив и силен мъж. Едър и мускулест, с стройна фигура, Ролан от Монвил бе истински воин. Лутър щеше да бъде горд с сина си и да се радва, че има такъв храбър рицар в редиците си, независимо дали щеше да го признае или не. Ги въздъхна. Ролан бе израснал без обич. Не бе чудно, че понякога се държеше доста грубо, лесно избухваше, а в сърцето му бе стаяна много болка и горчивина. Но независимо от това, че бе способен най-вече силно да мрази, той можеше да бъде и верен приятел, приятел до сетен дъх. Освен това не бе лишен от чувство за хумор. Всъщност, Ролан от Монвил бе добър човек. Длъжен съм да те предупредя, ги, каза той, когато двамата влязоха в града. Роже от Мезидон също се навърта в пивницата, където отиваме, тъй като е хвърлил око на една от прислужниците там. Не се съмнявам, че и ти също, закачливо подхвърли приятелят му. Вие двамата винаги сте харесвали едни и същи жени. Съперници ли сте и за тази? Ролан се намръщи при неотдавнашния спомен. Да, бихме се. Но този подлец ме нападна неочаквано, след като вече бях обърнал доста чаши бира. И ти загуби. Нали тъкмо това ти казах. Но това беше последният път, когато се бия с него за нещо толкова незначително. Всички жени си приличат и винаги можеш да си намериш друга. Между нас двамата има много по-важни неща, заради които си заслужава да се бием. Все още не си ме питал за Амелия, предпазливо подхвърли ги. Да, така е, не съм те питал. Не си ли любопитен? Не, скъсах с Амелия, когато си тръгнах от Монвил. Ако, когато се върна, тя все още е свободна, може отново да подновим връзката си. Ако ли не? Свираме не. Е, все ще си намеря някоя друга. За мен няма значение. Тя е свободна, Ролан. И вярно те чака през всичките тези години. Не съм я молил да го прави. Независимо от това тя те чака. Надява се да се омъжи за теб и даже Лутър няма нищо против. Дори е започнал да се отнася към нея като към собствена дъщеря. Ролан спря и се намръщи. Тя много добре знае, че нямам намерение да се женя. Какво добро донесе брака на баща ми, освен две свъдливи и злобни дъщери и една грозна съпруга? Не можеш да сравняваш всички жени с мащехата си, изтъкна ги. Сигурно и сам си се убедил в това по време на странстванията си. Тъкмо обратното. Знам, че жените ще те залеят с поток от сладки думи, когато искат да получат нещо от теб, но иначе са си само едни кучки. Не, нямам намерение да търпя заядливия и злобен нрав на една съпруга. По-скоро съм съгласен да изгоря в пъкъла, отколкото да се оженя. Не се заричай, Ролан, рече ги с риск да ядоса приятеля си. И преди съм чувал тези приказки от теб, но си мислех, че си се променил. Трябва да се ожениш. Един ден ще искаш да имаш син. Нали трябва да оставиш Монвил на някого? Не се съмнявам, че ще имам едно или две копелета. Не е нужно да се женя само заради това. Но... Тъмносините очи на Ролан застрашително се присвиха. Твърдо съм го решил, ги, така че не ми досаждай повече. Много добре, въздъхна ги. Но какво ще стане с Амелия? Тя много добре знаеше какви са намеренията ми, когато се напъха в леглото ми. И е пълна глупачка, ако си мисли, че съм се променил. Двамата продължиха към града и Ролан се оживи. Освен това тя е последната жена, която бих препоръчал някому за съпруга. Макар да има хубава фигура, е много лековерна. Роже, я е имал преди мен, а не се съмнявам, че преди него е имало и други.
Ти сигурно също си я пробвал. Хайде, Ги, признай си. Лицето на Ги почервеня и той побърза да смени темата. Колко още остава до тази проклета пивница? Ролан високо се засмя и силно го потупа по рамото. Отпусни се, приятелю. Никоя жена не заслужава да се бие с един приятел заради нея. Можеш да имаш всичките ми жени и то с моята благословия. Както казах и преди малко, те всички са еднакви и не е проблем да ги вкараш в леглото си, включително и Амелия. А колкото до въпроса ти, ето я и там пивницата. Той посочи една постройка в края на улицата. Двама рицари тъкмо излизаха и махнаха на Ролан. В последната битка бяха рамо до рамо, обясни Ролан. Бургундци са и двамата, от Лион. Изглежда войните от цялата страна са се съюзили срещу сарацините. Дори саксонците изпратиха техни рицари. Искаше ми се да бях пристигнал по-рано, замислено рече Ги. Нима още не си участвал в истинска битка. Засмя се Ролан. Лутер едва ли е бездействал през всичките тези години? Не, но имахме схватки само с местните разбойнически банди. В такъв случай сигурно с нетърпение очакваш битката с Турстон. Ги се усмихна. Всъщност, не съм мислил много за това. Когато напуснах Монвил, единствената ми мисъл беше, че ти сигурно ще откажеш да се върнеш, а в такъв случай аз нямаше да се прибера у дома. Е, значи сега се чувстваш облегчен, а? Можеш да бъдеш сигурен, засмя се Ги. Бих предпочел да се срещна с дявола, отколкото да си навлека гнева на Лутер. Двамата влязоха в пивницата. Огромната каменна зала беше пълна с рицари и техните оръженосци. Някои от мъжете бяха застанали близо до голямото огнище, където се печеше къс месо, или разговаряха, разпръснати на групички. Имаше около 20 грубо сковани дървени маси, от които повечето бяха заети. Въпреки че имаше две врати, по една в двата края на голямата зала, беше топло и задушно. Почти всички рицари бяха облечени в ризници, а оръженосците им също в кожени дрехи и изглежда никой не се чувстваше удобно. В родния им край, далече от бойните полета, Ролан и съседите му, Роже, Турстон и Джофри, предпочитаха къси пелерини, които намятаха над памучни ризи и кожени панталони. Те се закопчаваха стока на едното рамо и позволяваха лесен достъп до меча, какъвто мъжете като тях винаги носеха със себе си. Леките пелерини бяха много по-удобни от тежките ризници и кожените туники. Ролан предпочиташе кожените дрехи, тъй като не можа да свикне с късата пелерина, макар да му се струваха някак женствени, а и фактът, че Роже от Мезидон ги предпочиташе, го караше да ги избягва. Роже от Мезидон също беше в пивницата заедно с двама свои васали и техните оръженосци. Ги пътуваше без оръженосец, а оръженосецът на Ролан бе покосен от ятагана на един сарацин и той все още не си бе намерил нов. Ролан познаваше единия от васалите на Роже, рицаря Магнус, който бе повереник на бащата на Роже. Магнус, както и Ролан, бе на 24 години и бе тренирал воинските си умения заедно с Ги, Роже и Ролан. Роже, който бе на 26 години, бе най-възрастният от тях и в миналото неизменно бе техен водач. Имал бе тежко детство и юношество, тъй като бе втория син и отлично знаеше, че трябва сам да си проправя път в живота. Той завиждаше на Ролан, защото един ден щеше да бъде господар на Монвил, независимо дали бе копеле или не. Това, че един незаконен син бе богат наследник, докато Роже, син на благородник, нямаше да наследи нищо, още повече засилваше омразата му към Ролан. Между двамата непрекъснато възникваха разпри, тъй като Роже бе по-голям, обикновено печелеше двубоите и всеки път злорадстваше и издевателстваше над победения си съперник. Биеха се и се караха през цялото си юношество, повече, отколкото ако бяха родни братя. Връждата помежду им не престана и по-късно. Роже пръв забеляза Ролан, но не го удостои с внимание. Обаче Магнус зърна ги изскочи от мястото си, за да ги поздрави. Не мога да повярвам на очите си. Та това е Ги от Фалес, Ги Дребосъка. Бурно възкликна Магнус. Цяла вечност не съм те виждал. Ти не се ли заклева вярност на стария Лутер от Монвил? Да, сковано отвърна Ги. Споменаването на прякора от детството му го накара да настръхне. Дребосъкът? Той не беше висок и нищо не можеше да промени този факт. Това го бе направило обект на безброй подигравки от страна на младежи като Роже и Магнус, които се перчеха с ръста и теглото си. Ролан бе изпитвал жалост към него и се бе опитвал да го защити, като често се биеше заради него.
Това ги бе сближило много и сега ги се чувстваше задължен за цял живот на Ролан, заради предаността и подкрепата му. И какво е довело един васал на Лутърфарл? Попита Роже. Възникнаха някои. Но преди ги да довърши обяснението си, Ролан го смушка в ребрата. Баща ми се е затъжил за мен, безгрижно рече Ролан, а думите му накараха Магнус да се задави с бирата си. Всички присъстващи знаеха колко смешно и нелепо е това твърдение. Роже се намръщи и Ролан си помисли, че все пак ще му се наложи да се бие, преди да се завърне в Нормандия. Той седна на каменната пейка срещу Роже. Прислужницата, същото момиче, заради което двамата се бяха сбили, донесе бира на новодошлите и плахо се отдръпна, усетила напрежението, което се възцари с появата й. И преди се бяха били за нея, ала никога до сега не бяха го правили толкова груби и безмилостни мъже, които въпреки това се харесваха на жените. Ги застана зад Ролан, очуден от намръщеното лице на Роже. Беше хубав мъж, с ясни сини очи и сламено руса коса, типичен норман, ала сега лицето му бе сгърчено в сурова гримаса. Той рядко се смееше, освен когато се присмиваше някому. Ролан и Роже си приличаха на външен вид, и двамата бяха яки и мускулести, ала чертите на лицето на Ролан не бяха толкова сурови и груби. Ролан бе красив мъж, притежаваше чувство за хумор и се усещаше, че е добър по душа. Значи баща ти се затъжил за теб, така ли? Недоверчиво попита Роже. Но защо ще изпраща един рицар да те заведе у дома, след като и обикновен слуга би свършил същата работа? Струва ми се, че не е редно да си вреш носа в моите работи, сряза го Ролан. Моят брат е женен за сестра ти, саркастично се усмихна Роже, сграбчи прислужницата, настани я в скута си и му хвърли кос поглед. Надявам се, не мислиш, че това ни прави роднини, изръмжа Ролан. Никога не бих признал едно копеле за свой роднина. Озъби се Роже. За миг се възцари напрегната тишина, сетне презрителният смях на Роже изпълни стаята. Какво? Да не би да нямаш отговор, Ролан. Предизвикателно се извиси гласът на Роже. Той прегърна момичето в скута си и добави, копелето не може да се побере в кожата си, откакто го победих при последната ни схватка. В сините очи на Ролан блесна гневна мълния, ала когато заговори, гласът му бе спокоен. Аз наистина съм копеле и всички го знаят. Но не съм страхливец, Роже, нещо, което подозирам, че ти си. Преди да ме нападнеш последният път, изчака, за да се увериш, че съм достатъчно пиян, преди да се биеш с мен. Роже се надигна, като избута момичето настрани, но острият поглед на Ролан го прикова на мястото му. Сгрешил съм, Роже. Ти не си просто страхливец. Ти предизвикваш смъртта и го правиш с ясно съзнание. Ролан, не. Извика ги и се опита да възпре приятеля си. Ала кипящият вулкан в гърдите на Ролан не можеше да бъде спрян. Той бутна ги настрани, изправи се и измъкна меча си. Движенията му бяха толкова резки, че каменната пейка се измъкна от подпорите си и се стовари на земята. Седящите наоколо мъже наскачаха от местата си и се хванаха за оръжията, ала Ролан и Роже не забелязваха нищо, вперили кръвнишки погледи един в друг. Роже гневно удари си умрук по масата, чашите с бира се катурнаха и поляха един пиян рицар. Онзи се нахвърли на Роже, преди Ролан да е успял да стори нещо. Той чакаше търпеливо, едва обуздавайки кипящият в гърдите му гняв, но не се наложи да чака дълго. Двубоят между Роже и другият рицар сякаш запали искрата и за миг залата се изпълни с звън на оръжия. Пияните нападаха, а по-трезвените се отбраняваха. Двамина се нахвърлиха без никаква причина върху Ролан и той изгуби Роже от поглед. Ги му се притече на помощ и двамата приятели бързо се справиха с нападателите. Тък му се канеше да се обърне, за да потърси Роже, когато чу зад гърба си изсвистяване на стоманено острие. Обърна се и видя смаяната физиономия на Роже, когато мечът му бе избит от ръката и изтрополи на пода. До него се бе изправил един рицар, когато Ролан не познаваше. Непознатият се извърна към него и тък му отвори уста, за да заговори, когато Роже вдигна светкавично меча си и прободе непознатия. Ролан занемя от коварството на своя стар враг. Преди да успее да се съвземе, иззад Роже изникна някакъв пиян оръженосец и стовари плоската страна на меча си върху главата му. Той рухна в краката на Ролан до непознатия рицар, когато бе ранил. Остави го, възпря ги ръката му. Ролан яростно го изгледа. Нима не видя. Той смяташе да ме прониже в гръб, но този добър човек му попречи. Видях, че Роже се приближава към теб, Ролан, и това е всичко.
Сигурен съм, че щеше да те предупреди, преди да те нападне. Познавам Роже по-добре от теб, Ги, и ти заявявам, че той смяташе подло да ме убие. Тогава можеш да го предизвикаш, след като се съвземе, настоя Ги. В противен случай, ще бъде убийство. Не го закачай сега. Ролан никога не бе убивал безпомощен мъж, затова се съгласи. Наведе се над рицаря, който му се бе притекал на помощ и навярно бе спасил живота му, и възкликна. Този мъж е все още жив, Ги. Да го отнесем при лечителя в нашия стан. Ги се поколеба. Ами Роже. Остави го. Може би някой от тези настървени рицари ще го промуши смъртоносно и ще ми спести това неприятно задължение. Трета глава. С тревожно лице Ролан чакаше пред шатъра на лечителя. Ги крачеше нервно наоколо. Вече изминаха 3 дни, Ролан. Ако му е писано да умре, ще умре. Не можеш да му помогнеш с нищо. Ролан раздразнено се втренчи в лицето на приятеля си. Спорът им, подет по-рано същия ден, явно продължаваше. Вече трябваше да сме на път за Монвил, Ролан. Роже се измъкна през нощта, така че вече не можеш да го предизвикаш. А ако продължаваме да висим тук, няма да се приберем у дома, преди да падне първият сняг. Няколко дни повече нямат значение. Но ти дори не познаваш този мъж. Твоето нетърпение ме очудва, Ги. Аз съм в дълг на този човек. Не можеш да си сигурен в това. Сигурен съм. Най-после платнището на палатката се повдигна и лечителят на херцога с уморено лице се приближи към двамата мъже. Той дойде в съзнание за малко, но още е твърде рано, за да кажа дали ще оживее. Кръвотечението спря, но не знам доколко сериозни са вътрешните му рани. Каза ли нещо? Лечителят кимна. Когато отвори очи, явно мислеше, че се намира в някакво рибарско селище. Според мен, прекарал е доста седмици на брега, възстановявайки се от предишни рани. Ролан се намръщи. Рани. Лечителят кимна. Този млад мъж е бил оставен на милостта на селяните. Едва е оживял. Каза ми, че една седмица не бил на себе си, а още няколко, не можел да говори. Получил е много лош удар по главата. Кой е той? Разтревожено попита Ролан. Си Ролан, мъжът е смъртоносно ранен. Не съм го разпитвал, само изслушах това, което можа да ми каже. Беше в треска. Когато му съобщих, че не може да става, той ми спомена за предишната си рана. Спомена нещо и за сестра си, тревожил се за нея, но изгуби съзнание, преди да успее да продължи. Според мен, състоянието му е критично. Може ли да го видя? Казах ви, че в момента е в безсъзнание. Ще чакам, докато дойде на себе си. Трябва да говоря с него. Много добре. Ето виждаш ли, лечителят има някакви надежди, продължи да настоява Ги. Да тръгваме за вкъщи. Нямаме повече работа тук. Ролан изгуби търпение. Честта го задължаваше да остане, ала изглежда старият му приятел не разбираше това. Върви по дяволите. Избухна той. Мърмориш като някаква жена. Щом си толкова нетърпелив, тогава тръгвай. Ролан, аз само ти напомням, че трябва да побързаме. Може вече да е твърде късно. Докато съм пътувал насам, Торстон от Мезидон може вече да е нападнал Монвил, за да изпревари студовете. Можеш да тръгваш. Аз ще те настигна по пътя. Но аз не мога да те оставя да пътуваш сам. Ролан остро изгледа приятеля си. И от кога се нуждае от ескорт? Или ти просто не вярваш, че ще те последвам? Виждам, че е така, ухили се Ролан. Тогава можеш да вземеш вещите ми със себе си. Остави само коня и доспехите ми. Така ще бъдеш сигурен, че ще те последвам. Ще се присъединя към теб някъде между поречията на Рона и Луара. Ако не се срещнем там, сигурно ще те настигна, след като напуснеш долината на Луара. Не ме изчаквай, а продължавай напред. Ги неохотно се съгласи и потегли, а Ролан влезе в шатъра, седна на нара до болния и остана там през целия следобед. Когато вечерта настъпи, търпението му бе възнаградено, тъй като ранението отвори очи. Той се опита да се надигне, но Ролан го възпря. Не бива да се движиш. Раната ти може отново да се отвори. Светло кафявите очи на мъжа се втренчиха в Ролан. Познавам ли те? Говореше на френски. Замълча за миг и сетне сам си отговори. Видях те миналата вечер в онази пивница. От тогава минаха 3 вечери, приятелю. Изпъшка непознатият. Трябва да намеря хората си и незабавно да се върна в Бери. Никъде няма да ходиш, поне за известно време.
Мъжът отново простена. Да повикам ли лечителя? Само да може да направи чудо и да ме излекува в тази минута. Прошепна раненият. Ролан се усмихна. С какво мога да ти помогна? Ти спаси живота ми и пострада заради мен. Пострадах от собствената си глупост. Само два пъти в живота си съм се намесвал в подобни битки и двата пъти едва не умрях. Винаги съм вярвал, че един мъж е длъжен да се бие честно. Разбрах, че напоследък си се възстановявал от тежка рана на главата. С сарацините ли се би? Да. Аз и още трима рицари преследвахме тези разбойници, докато се опитваха да избягат. Ала внезапно се обърнаха и се нахвърлиха върху нас. Конят ми се спъна и ме хвърли на земята. Следващото нещо, което си спомням, е една рибарска колиба. Главата ме цепеше от страхотна болка. Казаха ми, че една седмица съм бил в безсъзнание. Дойдох в Арл веднага, щом се съвзех, но не можах да намеря васалите си. Мислех си, че ще открия поне някой от тях в онази пивница, но нямах късмет. Но, аз имах късмет, че се оказа там. Не можех да не се намеся, когато видях как онзи рицар се промъкваше зад гърба ти, заяви мъжът. Е, ти спаси живота на Ролан от Монвил. Как мога да ти се отплатя? Моли се да оздравее по-бързо. Ролан се засмя. Въпреки тежкото си състояние, раненият бе запазил чувството си за хумор. Разбира се, че ще се моля за теб. А как ти е името? Трябва да го знам, щом ще трябва да моля на светците за теб. Куинтин Дюлуру. Франк ли си? Да, отбери. Семейството ти там ли живее? И двамата ми родители са мъртви. Остана само сестра ми. Мъжът замълча. Има нещо, което можеш да направиш за мен. Само го назови. Става дума за тримата ми васали, които ме придружаваха. Ще ти бъда много благодарен, ако ги намериш. Ще изпратя един от тях у дома, за да каже на сестра ми, че съм жив, но поне още няколко седмици няма да мога да се върна вкъщи. Сестра ти мисли, че си мъртъв, така ли? Куинтин Унило кимна. Навярно е така. Мислех, че за няколко дни ще успея да открия хората си и да потеглим забери, но лечителят каза, че ще трябва да остана на легло поне още три седмици. Не мога да понеса мисълта, че сестра ми ще ме оплаква. Ролан не можеше да разбере подобна загриженост за някаква си жена. Трябва да ти е много скъпа. Да, много сме близки. В такъв случай можеш да се успокоиш, приятелю. Ще намеря хората ти и ще ги изпратя при теб. Но услугата, която искаш от мен, е нищожна. За мен ще бъде чест, ако ми позволиш лично да отида при сестра ти и да й съобщя, че си жив. Това ще бъде малка отплата за това, което стори за мен. Не мога да те моля за такова нещо, възрази Куинтин. Аз сам ти предложих, ти не си ме молил. И без това се налага да потегля на север, защото баща ми ме вика у дома, в Монвил. Забавих се само, за да се уверя, че ще се оправиш. Не си ли чувал за бързите коне, които отглеждат в Монвил? Моят жребец може да засрами конете на твоите рицари. Така добрата вест ще стигне много по-бързо до сестра ти. Очите на Куинтин светнаха. Лесно ще намериш моя дом. Когато стигнеш бери, ще попиташ и местните хора ще те опътят как да стигнеш до Луру. Ще го намеря, увери го Ролан. А сега ти трябва да почиваш, за да възстановиш силите си. Вече наистина ще мога спокойно да си почина, въздъхна Куинтин. Вечно ще ви бъда признателен, си Ролан. Ролан се изправи. Твърде малко е в сравнение с това, което направи за мен. Та ти ми спаси живота. И твоят дълг е изплатен, възрази Куинтин. Не казвай на сестра ми, че повторно съм ранен, защото това ще й причини голяма мъка. Кажи й само, че се налага да остана при херцога още няколко седмици, но скоро ще се върна при нея. Чак когато напусна Арл, Ролан се сети, че не бе попитал как се казва сестрата на Куинтин Дюлуру. Ала си каза, че няма значение. Ще я намери, каквото и да му струва това. Четвърта глава. Дреода от Гаскон се бе излегнала върху дълго ложе, покрито с зелен брокат в новите си покой, ядеше стафиди и отпиваше сладко вино. Беше късен следобед и макар че зимата още не бе настъпила, Дреода, която бе привикнала с по-топлия климат на Южна Франция, бе заповядала да напълнят мангала с разжарени въглени. В краката й бе коленичила личната й прислужница Хилдегард, която пилеше ногтите на господарката си, за да бъдат боядисани, нещо, което Дреода бе превзела от безгрижните дами от юга.
Не беше много отдавна времето, когато двете жени не можеха и да мечтаят за подобен разкош. Доскоро те обслужваха прашните пътници, переяха дрехите и приготвяха храната им. Вършеха тази работа по необходимост, за да преживяват, тъй като бащата на Дриода не бе оставил нищо в наследство. Нейният съпруг, Уолфрид, притежаваше голяма къща, но нямаше пари да я поддържа. Така че я бяха превърнали в страноприемница, а Хилдегард бе наета да им помага. Но сега, след смъртта на Куинтин, племенника на Дриода, дните на черна работа бяха свършили. Беше рисковано да си присвоят опекунството над Бриджит Дюлро и да скрият новината за смъртта на барона от неговия сеньор, но си струваше. Дриода се радваше, че бе успяла да се отърве от единствения човек, който би могъл да каже на граф Арнулф за смъртта на Куинтин. По нейна заповед, Хю бе заминал на юг, за да търси доказателства за смъртта на племенника й. Новата господарка на Монвил не се нуждаеше от подобно потвърждение, но по този начин щеше да спечели време. Докато чакаше Хю и васалите на Куинтин да се завърнат в имението, тя щеше да омъжи Бриджит без знанието на граф Арнулф. Ако годежът на Бриджит бъде оповестен, преди графът да е узнал за смъртта на Куинтин, нямаше да има нужда да се определя настойник на младото момиче, тъй като то вече щеше да има съпруг. Оставаше само да се погрижи младата дама да не се оплаче на граф Арнулф, а за целта тя не биваше да се среща с своя сеньор. След като бракосъчетанието станеше факт, графът повече нямаше да има право да се меси в семейните дела. Имението ще мине във владение на законния съпруг на Бриджит, който ще бъде послушен изпълнител на волята на Дриода. Намирането на подходящ съпруг бе най-трудната част от плана на алчната Дриода. Беше истинско изпитание да намери мъж, който хем да пожелае Бриджит за съпруга, хем да се съгласи с всички условия на Дриода. Тя разполагаше с дълъг списък с кандидати за ръката на девойката, с който се бе здобила от слугите, тъй като през годините бе имало доста желаещи да се оженят за Бриджит. Дриода смяташе, че най-после е открила подходящия в лицето на Вилхелм, господаря на Арсне. През последните години той два пъти бе идвал в Луру, за да иска ръката на Бриджит, но Тома и Куинтин бяха отказали на молбата му, тъй като двамата никога нямаше да позволят Бриджит да се омъжи за мъж, по-стар от собствения и баща, още повече с такава лоша репутация. Вилхелм беше идеален за плановете на Дриода. Той рядко напускаше имението си и едва ли щеше често да навестява Луру, за да проверява как се управлява имението на съпругата му. А и толкова много искаше за жена красива и млада девственица, че с радост щеше да предостави на Уолфрид управлението на Луру. Старият глупак вярваше, че само една девственица може да му роди бленувания син. Всъщност, не искаше Бриджит заради самата нея, макар да бе възхитен от красотата й. Това, което желаеше, бе нейната невинност. А и коя друга млада жена би приела да вземе толкова стар рицар за съпруг? Вилхелм също беше васал на Арнулф, така че графът едва ли щеше да оспори избора на Дриода. Дриода се облегна назад и блажено въздъхна. Да, Вилхелм бе единственото решение и тя бе изключително доволна от себе си, тъй като предишната нощ се бе споразумяла с него. Навярно старият глупак щеше да се влюби в Бриджит и да угажда на всеки нейн каприз. Ала след година момичето можеше да загине при някой нещастен инцидент, тъй като не трябваше да надживява Вилхелм, за да не бъде заплаха за плана на Дриода. Тя с лекота се бе отървала от Мейвис, щеше да се отърве и от Бриджит. Ако момичето умреше, Вилхелм щеше да стане пълновластен господар на Луру, Уолфрид, пожизнен управител на имението, но всъщност истинската господарка щеше да бъде Дриода. Кога ще й кажеш, Дриода? Въпросът на Хилдегард предизвика усмивка върху кръглото, месесто лице на господарката й. Тази вечер, когато Бриджит е достатъчно съсипана от работа. Защо си толкова сигурна, че тя ще се съгласи? Дори аз не бих приела да се омъжа за Вилхелм от Арсне. Глупости, презрително изсумтя Дриода. Той може и да е грозен и обсебен от мисълта девица да му роди син, но пък е много богат. Освен това, не забравяй, че младата дама няма избор. Хилдегард изгледа със съмнение господарката си, но Дриода се засмя. Остави я, ще се поинати, но не може да направи нищо, за да предотврати този брак. Ами ако избяга? Наела съм двамина, които ще я пазят до церемонията. От миналата нощ са в замъка. Виждам, че си помислила за всичко, със злорадо доволство рече прислужницата. Дриода важно кимна. Трябваше да го направя.
Дреода бе наследила тромавата, кокалеста фигура на баща им и кръглото му лице, докато сестра и Леони бе приличала на майка им. Дреода винаги бе завиждала на Леони за красотата й, а когато тя бе сключила толкова сполучлив брак с барон Луру, завистта на Дреода се бе превърнала в омраза към сестра и нейния съпруг. Сега Леони и съпругът й бяха мъртви и омразата й се бе прехвърлила върху Бриджит. Най-после Дреода щеше да притежава това, което някога бе имала Леони. Разбира се, нямаше такъв прекрасен съпруг, тъй като Уолфрид бе жалко подобие на мъж. Но това бе добре дошло за нея, тъй като притежаваше силен и властен характер и не би допуснала някой мъж да й заповядва. На 43 години най-сетне щеше да има това, което цял живот й бе отказвано. След като омъжи Бриджит и я отстрани от пътя си, Луру щеше да бъде изцяло под нейната власт и тя да се превърне в богата и влиятелна дама. Късно същата вечер на Бриджит и бе наредено да се яви в просторната спалня на Дреода, която някога бе принадлежала на родителите й. Огромното дървено легло сега бе заслонено от ярко-червен копринен балдахин. В стаята се мъдреха и няколко дълги софи с натруфени, крещящи покривала. Големият дрешник бе пълен с богато извезаните туники и пелерини на Дреода, с които отскоро се бе здобила. Дървените маси бяха заменени с бронзови, а върху тях бяха поставени тежки, позлатени свещници. Бриджит не понасяше стаята в сегашния й вид, претъпкана с безвкусните вещи на Дреода. Лелята на брат и бе изтегнала тентуреста снага върху една от софите. Беше облякла една върху друга три различни туники от фин ленен плат, а върху маншетите на широките рукави на най-горната блестяха дребни смарагди. Тези скъпоценни камъни бяха по-редки от елмазите и струваха цяло състояние. Мрежата, изплетена от златни нишки, която прихващаше тъмно кестенявата и къдрава коса, също бе обсипана с смарагди и елмази. Бриджит си помисли, че навярно Хилдегард къдреше косата на господарката си с нагорещено желязо, за да я направи да изглежда побухнала и гъста. Бриджит бе плевила през целия ден голямата градина на имението. До сега тази работа винаги бе възлагана на три или четири крепостни селенки, като част от повинността, която дължаха на своя господар, но днес Бриджит я бе подхванала сама. Девойката беше изтощена и гладна, тъй като и бяха наредили да не спира до залез слънце. Масата, поставена пред Дреода, бе отрупана с всевъзможни ястия. Имаше повече храна, отколкото Дреода би могла да погълне, голям печен свински бут, варени зеленчуци, хляб, плодове и сладкиши. Бих искала да си почина, Дреода, заговори Бриджит, след като изминаха няколко минути в мълчание. Така че, за какво ме повика? Да, предполагам, че си изморена и гладна, небрежно изрече Дреода и пъхна голямо парче сладкиш в устата си. Я ми кажи, момиче, да не би да се чувстваш преуморена? Вероятно не, след като никога не се оплакваш. Дреода, кажи защо ме повика, с досада попита младото момиче. Смятам, че твоето твърдоглавие продължи прекалено дълго. Не си ли съгласна с мен? Тя не изчака отговор и продължи. Сигурна съм, че ще се съгласиш. Забрави всички онези глупости за манастира. Имам прекрасни новини за теб, Бриджит, усмихна се Дреода. Какви новини? Устните на Дреода ахидно се извиха. Държанието ти към мен не е такова, каквото бих искала да бъде, но тъй като имам добро сърце, ти уредих великолепен брак. Смайването на Бриджит бе толкова силно, че не можа да каже нищо. Няколко пъти бе споменала пред Дреода, че няма никакво намерение да се омъжва. Е, момиче, няма ли да кажеш нещо? Не подозирах, че можеш да бъдеш толкова великодушна, Дреода, отвърна девойката сдържано. Знам, че ще ми бъдеш благодарна, и то справо. Твоят годеник е много влиятелен мъж и сигурно ще бъдеш щастлива да узнаеш, че освен това е и васал на граф Арнулф, така че този добър сеньор едва ли ще му откаже ръката ти. Да, скъпо мое дете, ти наистина си голяма щастливка. Бриджит се мъчеше да запази самообладание, но въпреки това светло-сините й очи застрашително блеснаха. Но нали съм още в траур? Нима е редно да уреждаш брака ми, след като все още оплаквам смъртта на брат си? Твоят годеник е много нетърпелив и не желая да чака. Утре заминаваме за имението му, за да отпразнуваме годежа ви. Имаш достатъчно време да се приготвиш и да се накиприш в най-хубавите дрехи. Потегляме по обяд. Бриджит се поколеба. Щеше да има възможност да се измъкне ако пътуваха по посока на замъка на граф Арнулф. Ще бъда готова, спокойно отвърна тя и добави, но ти все още не си ми казала кой е моят годеник.
Дреода се усмихна с искрено удоволствие. Твоят годеник е сир Вилхелм Дюарсне. Бриджит едва не припадна. Дреода злорадо наблюдаваше как лицето на момичето пребледня като платно. Сигурно не можеш да повярваш на късмета си, мазно рече тя. Сир Вилхелм. Прекрасен мъж. Той е една дебела, развратна и гнусна свиня. Извика гневно Бриджит, забравила всяка предпазливост. Предпочитам да умра, отколкото да се омъжа за него. Що за характер? Изсмя се Дреода. Първо заявяваш, че предпочиташ да отидеш в манастир, а сега искаш да умреш. Не хвърлям думите си на вятъра, Дреода. Е, в такъв случай ти остава да сложиш край на живота си. Горкият Вилхелм ще бъде толкова опечален. Няма да се омъжа за него, и то само защото ти си уредила този брак. Ако желаеш, ще напусна замъка. Не ме интересува какво ще ме сполети, ако тръгна сама по пътищата, защото това едва ли ще е толкова ужасно, колкото да се омъжа за най-отвратителния мъж в Бери. Страхувам се, че въпросът не подлежи на обсъждане. Не вярваш, че ще позволя да те наранят по пътищата, нали? Аз съм дала дума и този брак ще се състои. Бриджит отчаяно се опитваше да запази самообладание. Ти не можеш да ме накараш на сила да се омъжа за този гаден човек, Дреода. Забравяш нещо много важно. Независимо от твоя избор, граф Арнулф все още е мой сеньор и той ще трябва да одобри този брак. Той никога няма да ме даде на Вилхелм Дюарсне, независимо дали той е негов васал или не. Така ли мислиш? Знам, че няма да го направи. Ти май не ме разбра, момиче, изръмжа Дреода с неприкрита злоба и се наведе напред, като хищник, застигнал плячката си. Графът ще даде съгласието си, защото ще смята, че този брак е по твое желание. Не е необичайно една млада дама да си избере стар съпруг, защото така ще е сигурна, че ще го надживее и един ден ще се здобие с свободата на вдовството. А ти, мой момиче, с цялото си сърце желаеш подобна свобода. Граф Арнулф ще вярва, че ти си тази, която желае този брак. Аз ще му кажа истината, дори и да е в самия ден на сватбата. Дреода я удари силно през лицето. Повече няма да търпя подобно неподчинение, Бриджит. Ти ще бъдеш омъжена, а аз ще се погрижа точно по това време граф Арнулф да не може да присъства на сватбата ти. А ако продължаваш да ме предизвикваш, ще бъда принудена да взема още по-строги мерки. Камшикът ще ти се отрази добре и ще те научи на уважение и покорство. А сега се махай от очите ми. Пета глава. Хилдегард с самодоволно изражение събуди Бриджит само след няколко часа сън и преди още да се е разсънила, и предаде заповедта на Дреода да се премести отново в замъка, за да се подготви за срещата с годеника си. Бриджит прекара почти цял час в огромната вана. Топлата вода и подейства освежително и отпусна схванатите й мускули. Ала нищо не можа да направи с загрубелите си и зачервени ръце си с почупени и нащърбени ногти след месеците тежка работа. След като се изкъпа, тя отвори вратата на дрешника. Вътре висяха само две по-прилични рокли. Кутията из бижута бе в скрина, но скъпоценностите бяха изчезнали. Гребеното телено в рок и огледалото от полирана стомана бяха единствените вещи, останали от прекрасните неща, които някога бе притежавала. Бриджит извади от купчината две сини туники от фино ленено платно с втъкани сребристи нишки. По-дългата беше без рукави и се носеше под по-късата горна туника с широки рукави. Девойката с учудване забеляза, че сапфирите, които красяха корсажа, не бяха отшити. Красивата рокля бе подарък от баща и малко преди да почине. Дългата пелерина, ушита специално за тази рокля, бе извезена с сребриста нишка, в тон с плата на роклята, и се закопчаваше с помощта на брошка с огромен сапфир. Защо не бяха взели и тези бижута? Младото момиче реши, че онези, които са се ровили из дрехите й, просто не са ги забелязали. Защо иначе щяха да й оставят толкова скъпи бижута? Сапфирите, подобно на смарагдите, бяха по-редки и по-скъпи и от алмазите, и от бисерите. С тези сапфири можеше дори да купи свободата си. Малко след зазоряване, пред вратите на господарската къща, бе изведен кон. Бриджит, облечена в синьо, с пелерина, закопчана под брадичката, отново бе придобила предишния си вид на млада дама. Изглеждаше красива и предизвикателна. Златисто русите и коси бяха сплетени на две дебели плитки, които се спускаха по рамената чак до кръста. Дреода вече я чакаше, възседнала коня си. Зад нея се гледа двама яки мъже, които Бриджит никога не бе виждала.
Лелята на брати не представи мъжете, нито даде някакво обяснение за тяхното присъствие. Смушка коня си и препусна към външната порта на крепостната стена, обграждаща замъка. Двамината здравеняци застанаха от двете страни на Бриджит, следвайки я като ескорт. Яздиха няколко часа и вече наближаваха имението на сир Вилхелм Дюарсне, когато Дрюода забави ход и Бриджит можа да зададе въпроса, който я измъчваше откакто бяха потеглили. За нейно ужас, подозренията й се потвърдиха. Наех ги да те пазят, рязко заяви Дрюода. Задачата им е да не допуснат да изчезнеш преди сватбената церемония. Младото момиче се изпълни с отчаяние. Как щеше да избяга, след като тези двамина здравеняци неотлъчно я следваха? Останалата част от деня бе не по-малко неприятна. Прекараха следобеда с сир Вилхелм и дебелата му дъщеря от предишен брак. Самият Вилхелм също бе охранен, доста по-възрастен от бащата на Бриджит, с оредяла и посивяла коса, стърчаща на темето му. Беше грозен, с голям червен нос и малки кръгли очички, чието лъстив поглед не се отлепеше от младото момиче. Обядваха в голямата зала на замъка, голо сводесто помещение с дървена маса и доспехи, които висяха по потъмнелите, опушени стени. Бриджит не можеше да се докосне до храната. Стомахът ѝ се свиваше всеки път, когато погледнеше към сътрапезниците си. За разлика от нея, Дрюода изглежда се чувстваше чудесно в компанията на тези чревоугодници, които лакомо се тъпчеха с каквото им поднесат. Сервираха големи блюда от желирани медузи и морски търлеж, приготвени с много подправки, които тутък си бяха погълнати. Основното блюдо се състоеше от печени на скара диви патици, полети с сладък сос, последвани от гълъби, печен овнешки бут и големи резени тлъста варена шунка. Всичко бе ометено с завидна бързина. След това се заредиха сладкиши, фурми, пържени в мед, придружени от вино, подправено с смирна. Обикновено, за да се изяде подобно количество храна, биха били нужни няколко часа, ала в случая масата бе изпразнена за по-малко от час. След обяда Бриджит се изплаши, че може да й прилуша и да повърне, след като Вилхелм я принуди да присъства на забавлението, което бе организирал бой между домашно куче и вълк. Девойката обичаше животните и бе потресена от жестоката гледка. Тя избяга от голямата зала и си пое дълбоко въздух, когато се озова в големия двор, благодарна, че се е отървала от неприятната компания. Ала радостта й не трая дълго, тъй като дъщерята на Вилхелм я бе последвала. Аз съм господарката в тази къща и винаги ще бъда, рязко заяви тя. Ти ще бъдеш четвъртата невеста дете, която баща ми води у дома. Ако си мислиш, че ти ще заповядваш тук, ще свършиш като останалите, скоро ще бъдеш мъртва. Бриджит бе твърде смаяна, за да отговори, олюля се и като се препъваше, побърза да се отдалечи. Скоро след това си тръгнаха от дома на сър Вилхелм и Бриджит, заеквайки, с сълзи на очи, смутолеви някакви благодарности за проявеното гостоприемство. Сълзите все още замъгляваха погледа й, когато се отправиха към Монвил. Пазачите яздеха редом с нея. Как да стигне до замъка на граф Арнулф, след като те не я изпускаха от очи? Отчаянието отново я обзе. Но какво всъщност щеше да изгуби, ако все пак се опита да се добере до граф Арнулф? Тя решително избърса очи и яростно смушка коня си. След минута кобилата й се откъсна напред. Ала пазачите явно очакваха това, защото бързо я настигнаха, преди Бриджит да е стигнала до последната схлупена къщурка от селото на Вилхелм. Отведоха я обратно при Дрюода, която я чакаше, и Бриджит получи толкова силен удар в лицето, че падна от коня. Това я вбеси още повече, но тя сподави гнева си. Успя да запази самообладание и Дрюода реши, че бунтът е потушен. Младото момиче избърса кълта от лицето си и отново се качи на кобилата. Въпреки че външно изглеждаше спокойна, всичко в нея кипеше. Тя търпеливо изчака бдителността на пазачите и да намалее, яздейки с отпуснати рамене и вид, издаващ пълно примирение. Ала младото момиче не беше нито примирено, нито покорно. Бриджит толкова бе потънала в мислите си, че не забеляза как падна мрак. Осъзна, че нощта е настъпила, когато внезапно я прониза студ. Тя бързо вдигна качулката ни пелерината си и покри глава. Погледна крадешком към пазачите си и видя, че в момента до нея бе само Дрюода. Двамата мъже бяха препуснали отпред, за да предпазят жените от нощни изненади. Това бе нейният шанс. Мракът на нощта щеше да я скрие от погледите на преследвачите й. Никога нямаше да й се отдаде толкова сгоден случай.
Тя стисна здраво юздите на кобилата си и с всичка сила заби шпори в коня на Дриода. Изненаденото животно препусна напред, докато Бриджит обърна кобилата си и се понесе в обратна посока. Този път успя да се отдалечи на достатъчно разстояние преди пазачите и да се втурнат да я преследват. Бриджит препуска в галоп около левга надолу по пътя, преди да намали ход и да свие към дърветата, чието гъсти сенки щяха да я скрият от погледите на преследвачите й. Слезе от кобилата и предпазливо я поведе през лабиринта от клони и хръсталаци. След известно време чу тропот на копита, но те заглъхнаха в тъмнината, без преследвачите й да я забележат. Девойката добре познаваше гората, често бе пътувала през нея, когато заедно с родителите си бе гостувала на граф Арнулф. Другият и край граничеше с широк път, водещ от Орлеан за Бурж. Той щеше да я изведе право до имението на граф Арнулф. Трябваше само да преброди гората, а това бе опасно изпитание за едно младо момиче, при това нощем. Страхът от пазачите й постепенно намаля, а латайнствените горски звуци я накараха да си припомни предупрежденията на Леандър за крадци и убийци и за разбойнически банди, които се криели из горите. Тя ускори ход. Внезапно дърветата изчезнаха и тя се озова на открита поляна. Страхът сграбчи сърцето и кръвта й се смрази. Девойката оплашено се огледа, очаквайки да види брадясали мъже, насядали около тлееща жрава. В този миг си отдъхна, защото това пред нея не бе поляна, а друм, тя бе излязла на пътя за Бурж. Скри се обратно в сянката и трескаво свали двете си празнични туники, увиги около кръста си и остана само по износени долни дрехи. Наметна отново пелерината си, но не я закопча, така че ако мине някой, да може бързо да я свали и да я вземат за селско момиче. Възседна кобилата и пое на юг, изпълнена с въодушевлението на волна птица. Нямаше да има сватба с Вилхелм. И Дриода завинаги щеше да изчезне от живота й, защото граф Арнулф със сигурност щеше да я изгони, след като Бриджит му разкаже какво става в Луру. Докато препускаше към замъка на граф Арнулф, девойката се чувстваше окрилена от радост. Вече нищо не можеше да я спре. Ала внезапно кобилата й се закова на място, изправи се на задните си крака и за втори път през този ден Бриджит се намери на земята, опитвайки се да си поеме въздух. Съвзе се бързо и скочи на крака, уплашена да не би кобилата да побегне. Ала животното стоеше неподвижно и когато Бриджит се приближи до него, разбра каква е причината. Я да видим кой е това. Един рицар се бе възправил на коня си. Бриджит никога до сега не бе виждала толкова огромен жребец. Рицарът също бе огромен, може би над 1,80 м. Беше в пълно бойно снаряжение и изглеждаше доста внушителен. Той свали шлема си и отдолу се показа гъста руса коса, стигаща до основата на врата му, беше твърде къса за френската мода по това време. Бриджит не можа да различи ясно чертите му. Е, жено! Дълбокият му гърлен глас я извади от унеса. Това ли е всичко, което можете да кажете, рицарю, след като сте съборили една дама от седлото? Дама, така ли? Твърде късно Бриджит си спомни, че бе облечена като селенка. Реши да не се издава. Метна се на кобилата и се опита да измъкне юздите от ръцете на непознатия. Ала не успя, тъй като хватката му бе желязна. Как се осмеляваш? Възмутено го изгледа Бриджит. Не е ли достатъчно, че изплаши коня ми и той ме хвърли на земята, а сега се опитваш и да ме спреш? Той се засмя и Бриджит високомерно вирна брадичка. И какво е толкова смешно? С надменното си държание искаш да ме накараш да си помисля, че си благородничка, но аз знам, че не си, подигравателно рече рицарът и додаде, нима една дама пътува без ескорт. Девойката отчаяно се опитваше да измисли някакъв отговор, ала непознатият рицар заповяда. Последвай ме. Почакай. Извика Бриджит, когато той обърна кобилата и я поведе след коня си. Спри. Изглежда той не я чу и тя яростно извика, къде ме водиш? Ще те заведа там, където отивам, за да те върнат на господаря ти. Сигурен съм, че ще се радва да получи отново кобилата си, както и крепостната си селенка. Ти ме смяташ за крепостна. Кобилата ти е твърде хубава, за да принадлежи на селенка, продължи непознатият. А дори и някой господар да е доволен от услугите ти, едва ли ще подари толкова скъпа и красива пелерина на някоя от крепостните си. И пелерината, и кобилата са мои. Хитрините ти не могат да ме заблудят, спокойно рече той. Не вярвам на нито една твоя дума. Пусни ме. Не.
Ти си крадла, аз не понасям крадлите, грубо заяви мъжът и добави. Ако беше мъж, щях да те пронижа с меча си и нямаше да си губя времето да те връщам на господаря ти. Не подлагай на изпитание търпението ми. Е, не всичко бе загубено, каза си Бриджит. Където и да я заведеше, щяха да я познаят и тогава този варварин в рицарски доспехи ще разбере, че е направил грешка. Все ще успее да изпрати съобщение на граф Арнулф. Измина час, а след това още един, преди непознатият да се отклони от пътя и да поеме по посока на Луру. Тогава Бриджит се разтревожи не на шега. Да бъде върната отново в ръцете на Дриода, нямаше да го понесе. Едва ли някога щеше да се изтръгне от ноктите й. Девойката тихо се смъкна от седлото и с всички сили хукна към близките дървета. Спъна се, падна и ожули ръцете и лицето си в спечената земя. Страните й пареха от болка и очите й се напълниха с сълзи. Стана и отново затича, ала той я настигна, преди да успее да се шмугне в гората. Надвесен над нея, рицарят изглеждаше страховит и внушителен. Как ненавиждаше този мъж? Кой си ти? Озъби се тя. Искам да знам името ти, защото един ден ще те накарам да си платиш за всичко, което ми причини. И какво съм ти причинил? Ти ме доведе в Луру. Аха, значи това било. Искала си да избягаш от Луру, засмя се той. И ти си доволен, че ще страдам заради теб. Не ме е грижа, свира мене непознатият. Аз имам работа с господарката на Луру. Каква работа може да имаш с Дриода? Очудено попита младото момиче, предположило, че той говори именно за нея. Това не е твоя работа, жено, презрително отвърна рицарят. Трябва да ми кажеш името си, настоя Бриджит. Да не би да те е страх да го науча? Да ме е страх от теб. Подигравателно я изгледа той. Ако някога изкофея до там, че да се остави една жена да ми навреди по някакъв начин, значи съм си го заслужил. Ролан от Монвил, на вашите услуги, мадам, поклони се престорено той. Паниката отново я завладя, когато той я бутна към кобилата. Обърна се и опря малките си ръце в гърдите му. Моля ви, си Ролан от Монвил, не ме връщайте обратно в Луру. Дриода ще ме заключи. Да те заключи. Ти заслужаваш един хубав бой, крадла такава. Тази дама изглежда много милостива, щом само ще те заключи. Казах ти, че не съм откраднала нищо. Лъжеш. Прокънтя гласът му. Достатъчно. Моето търпение се изчерпа. Той дръпна юздите на кобилата и двамата препуснаха към Луру. Хилдегард бе тази, която ги посрещна в осветение от факли двор и очите и светнаха от радост, когато видя Бриджит и високия рицар. Няма ли най-сетне да се вразумиш, момиче? Господарката винаги е била много добра с теб, ала се страхувам, че този път ще си платиш за глупостта. Върви да я почакаш в стаята си. В коя стая, Хилдегард? Язвително попита Бриджит. В моята предишна стая или в слугинската колиба, която обитавах напоследък? Не е нужно да ми отговаряш. Ще отида в колибата, защото и без това ще ме изпратят там, преди да е разсъмнало. Ролан поклати глава, докато гледаше как Бриджит гордо закрачи през двора, сетне се насочи към една от колибите на слугите и влезе вътре. В името на Вси Свети, невярващо изрече той, никога не съм виждал толкова оперена крепостна. Какво? Хилдегард извърна поглед от колибата, в която бе изчезнала Бриджит и смутено го погледна. Ролан подигравателно се засмя. Тя се опита да ме убеди, че била благородна девица. Но мен не могат да ме излъжат толкова лесно. Тази слугиня не само ще бъде наказана за кражба, но и заради дръзкото си държание. Ако беше моя собственост, кълна се, никога нямаше да позволя да се държи толкова нагло. Хилдегард не каза нищо. Очевидно рицарят, който бе довел Бриджит в къщи, я бе сметнал за избягала крепостна. Ще заповядате ли в салона, сир? Господарката ще бъде предоволна, че сте върнали тази. Непокорница. Шеста глава. Хилдегард набързо разказа на Дриода за пристигналия рицар, който бе довел Бриджит. Непознатият бе поканен в голямата зала, където му бе поднесено вино и храна. Хилдегард се изкиска и хвърли предпазлив поглед към младия мъж. Дадох му вино, но вътре сипах малко прах, който ще му развърже езика. Искаш да кажеш, че си го упоила? Трябва да разберем какво знае за Луру, нали? Той все още се държи, но няма да е задълго. Ела, да отидем при него. Аз ще се погрижа за този норман, а ти трябва да свършиш нещо по-важно, отвърна Дриода и погледна злобно към стаята на Бриджит.
Днес малката почти успя да избяга, въпреки онези дръвници, които бях наела да я пазят. Ако не бе този рицар, тя щеше да е на свобода и ние щяхме да загубим всичко, което придобихме с толкова усилия. 10 удара с къмшик ще я вразумят. Искаш да я нашибам с къмшик? Точно така. Ала преди това и завържи здраво устата. Не искам слугите в къщата да научат, но искам да страда достатъчно, за да няма сили за ново бягство. Не я наранявай до кръв. На Вилхелм няма да му хареса, ако невестата му има грозни белези. Дреода се усмихна на старата си приятелка. Сигурна съм, че той ще иска сам да украси нежната й плът с белези, ако всичко, което съм чувала за него, се окаже истина. Дреода се приближи към рицаря. Клепачите му бяха натежали, а главата – отпусната. Изглеждаше така, сякаш се опитва да не заспи на масата. Дължа ви голяма благодарност, величествено заяви Дреода. Той повдигна клепачи, но му трябваха няколко мига, за да фокусира погледа си. Беше огромен младеж, с сурова красота. Имаше силна и воинствена брадичка и набола твърда брада. Носът му бе остър, а очите – с цвета на сапфир. Да, наистина беше красив мъж. Вие ли сте господарката на Луру? Да, аз съм. Ролан поклати глава, опитвайки се да избистри погледа си, ала онова, което виждаше, не се промени. Едрата и тромава жена, която изглеждаше два пъти по-възрастна от него, никак не съответстваше на образа, който си бе изградил за сестрата на Куинтин Дю Луру. Защо ли бе очаквал да срещне хубава млада дама? Нося ви радостни вести, мадам, изламоти Ролан. Вашият брат е жив. Сигурно нещо сте се объркали, рицаро, остро отвърна Дреода. Аз нямам брат. Ролан се изправи на крака, ала погледът му отново се замъгли и той се отпусна на пейката, проклинайки мислено тази жена, която го бе накарала да чака, и силното вино, което му бяха поднесли. Знам, че мислите, че брат ви е мъртъв, но аз съм тук, за да ви уверя, че не е. Куинтин Дю Луру е жив. Куинтин? Жив? Дреода съкрушено се стовари на пейката до норманския рицар. Как? Как е възможно? Оръженосецът на вашия брат го помислил за мъртъв и толкова бързал да се махне от бойното поле, че не изчакал да се увери с очите си. Някакви рибари намерили вашия брат и го отнесли в селището си. Минало доста време, докато се възстановил. Дреода трескаво започна да обмисля положението. Нямаше основания за паника. Този мъж очевидно я смяташе за сестрата на Куинтин. И къде? Е моят скъп брат сега? Фаро, откъдето пристигам аз. Отивам на север и той ме помоли да се отбие в имението и да ви съобщя радостната вест. Той има още малко работа в двора на херцога. Ще остане още няколко седмици в града, ала не искаше напразно да оплаквате смъртта му. Значи ще закъснее. И кога да го очаквам? След месец, а може би и по-скоро. Дреода се изправи. От ваша страна е изключително благородно да дойдете тук и да ми донесете тези прекрасни вести. Наистина съм ви много благодарна. Мадам, задължен съм на вашия брат и това е съвсем дребна услуга. Задължен ли? Вашият брат ми спаси живота. Дреода нямаше никакво намерение да си губи времето в разни истории. Разбира се, тази вечер ще бъдете мой гост. Ще ви изпратя някоя млада девойка за компания. Ролан отново се опита да се изправи и този път успя да се задържи на краката си. Благодаря ви, мадам. Дреода се усмихна, пожела му любезно лека нощ и го остави да чака за връщането на Хилдегард, която щеше да го отведе в стаята му. Срещна прислужницата на двора и я попита припряно. Погрижи ли се за момичето? Не чу ли воя на кучето й? Радвам се, че този звяр е завързан в колибата. Проклетнице, сигурно някой е разбрал какво си направила. Ядно изсъска господарката й. Само кучето усети, увери я прислужницата. Наоколо нямаше жива душа, за да види мъките й. А какви са новините, които този норман донесе? От лоши по-лоши. Побързай да го заведеш в стаята му, а след това ела при мен. Чака ни доста работа. Хилдегард тутък си изпълни заповедта на Дреода. Когато се върна, завари господарката и нервно да крачи из стаята. Какво се е случило? Куинтин е жив. О, не! Извика Хилдегард. Той ще ни убие. Замълчи, глупава жено. Сряза я Дреода. И преди съм убивала и ще го сторя отново, ако трябва да запазя това, което с толкова мъки съм спечелила. Няма да позволя да ми бъде отнето нищо.
Моят племенник ще пристигне в Лору след няколко седмици. Така ми каза Норманът. Ако дойде тук, Бриджит ще му разкаже всичко, уплашено изхриптя Хилдегард. Тя няма да бъде тук, за да му каже, твърдо отсече Дриода. До сватбата ще я заведа в имението на сир Вилхелм. След това ще отида при граф Арнулф с новината за смъртта на Куинтин. Бриджит ще бъде омъжена, преди той да пристигне, а ако всичко се нареди както съм го замислила, той никога няма да се върне, зловещо просъска Дриода. Седма глава. Бриджит лежеше неподвижно върху сламеника. Сълзи се стичаха по лицето й. Хлипанията я караха да потръпва, а и най-малкото движение й причиняваше жестока болка. Девойката все още не можеше да повярва, че са й причинили всичко това. Тъкмо бе привършила с прането на изкалените си дрехи, когато Хилдегард и двамата пазачи се втурнаха в колибата. Смъкнаха дрехите и я завързаха. Преди да разбере какво става, я хвърлиха по очи на пода, а мъжете я заклещиха от двете страни. Болката беше нечовешка. Сякаш огнени пламъци ближеха гърба и всеки път, когато коженият камшик на Хилдегард изплющяваше върху голия й гръб. Момичето не можеше да направи нищо, освен да сподавя виковете си в памучния парцал, с който и бяха запушили устата. Изгуби съзнание и когато дойде на себе си, разбра, че е сама, оставена да лежи гола и окървавена върху мръсния, прашен сламеник. Зарида безутешно, но се помъчи да се съвземе. Нямаше да се предаде. Трябваше само да вземе роклята с сапфирите и малко храна. Беше премаляла от глад, тъй като не бе яла през целия ден. Трябваше да събере силите си и да се опита отново да избяга. Но този път щеше да вземе Юлф. Ролан неспокойно се въртеше в леглото си. Сънуваше все един и същ кошмар. Понякога онова, което му се присънваше, беше приятно, понякога тревожно или плашещо, а Ролан никога не можа да разтълкува този сън. Не го сънуваше често, поне не толкова често, както в детството си, ала той винаги го спохождаше, когато нещо го измъчваше. Сънят започваше с приятно чувство. Сетне следваха лица, сред които го поразяваше това на млад мъж, което изплуваше от небитието, последвано от образа на млада жена. Ролан никога не бе срещал тези хора, освен в кошмара си. Лицата бяха редом и го гледаха някак от високо. Ала Ролан не изпитваше страх от тях. Те излъчваха топлина, нежност и щастие, щастие, каквото младият мъж никога досега не бе изпитвал в живота си. Ала сетне нещо разрушаваше магията, макар Ролан да не знаеше какво е то. Лицата изчезваха и на тяхно място идваше гнетящото чувство за пустота и безвъзвратна загуба. И този път беше същото. Отмятането бе паднал от ниското легло на пода. Младият мъж стреснато се събуди. Кошмарът все още го владееше. Ролан се върна в леглото и отметна глава. Не знаеше колко дълго бе спал, ала изглежда не бе достатъчно, за да изтрезне от силното вино. Всъщност, никога не бе понасял добре виното. И защо, за Бога, не бе поискал бира? Главата му все още бе замаяна. Той бавно се надигна от постелята и излезе от стаята. Тръгна бавно по тъмния ходник. Долу, в голямата зала, горяха факли и по стените пробягваха сенки. Спря за малко, за да се ориентира и се огледа, за да види дали няма някой. Отчаяно се нуждаеше от чаша бира, за да проясни глава. Бриджит затаидах и прилепи гръб до стената. Беше само на няколко крачи от него. Дали щеше да я познае в тъмнината? Искаше да избяга, ала краката й отказваха да се движат. Гърбът я болеше и ако побегнете сега, трябваше да го направи без Улф, без дрехите си и без кон. Беше успяла само да вземе малко храна, която бе натъпкала набързо в една торба. Девойката стоеше, притисната до каменната стена, без да смее да си поеме дъх. В този миг Роланя видя и макар да не разпозна лицето й в тъмнината, зърна дългата и златиста руса коса. Пристъпи към нея и желанието му забира се изпари. Щеше да му мине и така. Представи си как прекарва нощта с тази хубава девица, която очевидно Дриода му бе изпратила. Това бе жест на учтивост от страна на домакинята и ако момичето не искаше охотно да сподели ложето му, скоро щеше да я накара да го стори. Без да проговори дума, той я придърпа в стаята си и затвори вратата. Не смееше да пусне ръката й, защото се страхуваше, че ще я изгуби в тъмнината. Ала риданието й го стресна и той я пусна. Няма да те нараня, нежно прошепна рицарят. Никога не причинявам някому болка, без да ме е предизвикал. Не бива да се страхуваш от мен. Ролан отново хвана ръката и я придърпа към леглото. Не осъзнаваше,
че фъфли и френският му е изпъстрен с доста стари нормански думи, на които неговият баща го бе научил преди много години. «Моят ръст ли те плаши?» Попита той и се втренчи в дребничкото тяло пред него. «Аз не съм по-различен от другите мъже». Докато се взираше в нея, Ролан изведнъж я позна. «Бъди проклета, жено, ти наистина подлагаш на изпитание моето търпение. Не ти ли бе достатъчно за един ден? Няма повече да се церемония с теб, а ще взема това, което твоята господарка сама ми предложи». Бриджит се скова от страх от мига, в който той заговори, защото стаята на Дриода се намираше точно отсреща и тя се изплаши да не ги чуе. Но не разбираше нито дума от това, което този омразен мъж и говореше. Очевидно беше пиян, защото заваляше думите, а освен това използваше и някакви непознати изрази. Тонът му бе груб и не вещаеше нищо добро. Девойката с ужас осъзна, че и тази нощ няма да може да избяга. Мълчанието и накара Ролан да реши, че момичето се е примирило и започна да съблича дрехите си. Ала виното бе замъглило не само ума му. Не изпитваше никакво желание. Дръпна девойката, хвърли я върху леглото и разгърна пелерината й. Не се изненада, че отдолу беше гола. Пръстите му докоснаха стройните й бедра и се плъзнаха между тях. Продължи грубо да изследва женското тяло и потърси гърдите й. Те бяха закръглени и твърди, узрели за мъжка ласка. Сигурно на сутринта щеше да има синини върху нежната кожа, тъй като милувките на Ролан бяха доста груби. Ала той не причиняваше болка на Бриджит. Нищо повече не можеше да я нарани. Тя бе загубила съзнание в мига, в който гърбът й бе докоснал твърдото легло, върху което я бяха хвърлили. Беше гола под пелерината, защото не можеше да понася каквато и да е дреха да се допира до разранения й гръб. Едва издържаше и допира на пелерината, а когато твърдото легло срещна голия й гръб, непоносимата болка я накара да изпадне в несвяст. Ролан не разбра, че жената под него е припаднала. Той не съзнаваше, че движенията му ставаха все по-мудни, макар че се удържаше да не заспи. Тък му се настани между бедрата й, готов да проникне в нея, когато силите му окончателно го напуснаха и той потъна в мъртвешки сън. 8 глава. Рано на следващия ден Хилдегард потропа на вратата на стаята на нормандския рицар. Двете с господарката й предпочитаха младият мъж да си тръгне колкото се може по-скоро от Луру. Миг по-късно отвътре се чу пронизителен писък и прислужницата бързо отвори вратата. Господи! Не повярва на очите си Хилдегард, когато видя Бриджит легнала до Нормана, а голите им тела, преплетени. Дреода ще убие някого заради това. Тя побърза да се изниже от стаята, оставяйки Ролан и Бриджит да се гледат смаяно един друг. Бриджит го отблъсна и простена, когато гърбът ѝ се отърка в грубата постеля. Болката вече бе поутихнала, но гърбът ѝ все още беше възпален. Тя отново не бе успяла да избяга от Дриода и този мъж я бе възприял не един, а два пъти. Случилото се с нея през вчерашния ден бе достатъчно ужасно, а изглеждано ще с този омразен човек я бе изнасилил. Нима имаше на света по-прокълнато същество от нея. Беше изнасилена, но слава на Бога, бе загубила съзнание и не помнеше нищо от дивашкото поругаване. Бриджит бе благодарна поне за тази милост. Ролан стана от леглото и без да каже нещо, бързо се облече. Противно на волята си, не можеше да откъсне очи от голото и тяло, което през цялата нощ бе топлило постелята му. Младият мъж изръмжа. Тялото й представляваше хубава гледка, което обаче не можеше да се каже за останалата част от момичето. То беше мръсно, а косата му, сплъстена и рошава. Не можеше да отгадне възрастта й, макар че тялото й бе гъвкаво и стройно, а лицето, с правилни черти. Спомняше си, че гласът й бе млад и мелодичен, но това бе всичко, което помнеше. Ролан се извърна, почувствал се неловко под изпитателния й поглед. «Даваш ли си сметка какво си ми причинил?» изрече Бриджит. Да, дрезгаво отвърна той, но какво значение има? Добави с по-уверен глас, докато пристягаше кожения ремък на ножницата си. Не мога да кажа, че съм изпитал удоволствие. Всъщност, дори не си спомням, че съм те обладал. Девойката не можа да повярва на ушите си. Не си спомняш. Бях пиян, равнодушно изрече рицарят. Не му оставаше нищо друго, освен да си признае. Тя започна тихо да плаче и Ролан притеснено се огледа, сякаш очакваше някой да му се притече на помощ. Погледна с надежда към вратата, ала в същия миг тя избухна в кикот и той бързо се обърна. Да не си полудяла, момиче? Озадачено я изгледа той.
Може би ти дължа благодарност. В крайна сметка, какво означава този позор в сравнение с ужасната участ, от която ме спаси? Сега сир Вилхелм няма да ме иска за жена, след като съм била изнасилена от един пиян рицар. Ролан не успя да й отговори, защото Дрюода се втурна в стаята, следвана от Хилдегард. Кипеше от гняв. Значи е истина. Нахвърли се тя върху Бриджит. Ти провали всичките ми планове за теб, като си се отдала на този мъж. Пронизително изкрещя тя. Ще те накарам да съжаляваш за това, Бриджит. Аз не съм му се отдала, Дрюода, твърдо отвърна младото момиче. Той ме довлече тук и ме изнасили. Какво? Избухна Дрюода и лицето й почервеня от ярост. Бриджит бавно се загърна с пелерината, за да прикрие голотата си. Сетне се обърна към Ролан. Кажи и как се озовах в стаята ти. Ролан погледна сърдито към Бриджит, а сетне насочи поглед към Дрюода. Беше започнал да разбира, че е направил грешка. Беше под достоинството му да позволи някой да пострада заради него и затова веднага си призна. Момичето казва истината. Натъкнах се на нея случайно и помислих, че вие сте ми я изпратили. Нали казахте? Но какво си правила близо до стаята му? Извика Дрюода и Бриджит веднага съобрази какво да каже. Отидох да си взема малко храна, тъй като вчера почти не съм слагала залък в устата си. Храна. Дрюода изобщо не повярва на думите й. Девойката посочи към пода. Ето там, в торбата е. Мислено се помоли Дрюода да не надзърне в торбата, защото щеше да види, че вътре има повече храна, отколкото Бриджит можеше да изяде на едно ядене. Ала в този момент Дрюода изобщо не се интересуваше от храната. Защо не извика, Бриджит? Ти си искала той да те обладае, за да провалиш плановете ми? Не, не е истина. Извика момичето, едновременно възмутено и оплашено. Тогава защо не си викала за помощ? Бриджит наведе глава и едва чуто прошепна. Защото съм припаднала. Ролан избухна в смях. В такъв случай, нищо лошо не е станало, мадам, щом като момичето дори не си спомня. Можем да приемем, че нищо не се е случило. Нищо ли? Изкрещя Дрюода. Тя беше девствена. И обещана на друг. Девствена. Смая се Ролан. Тази мисъл изобщо не беше му минавала през главата. Господи, в каква каша се бе забъркал? Изненадата му обърка Дрюода. Не си ли разбрал? Ами аз бях твърде пиян, за да забележа, това е истината, изпел течи Ролан. Това не променя стореното от теб, горчиво заключи Дрюода. Тя нервно закрачи из стаята, без да обръща внимание на останалите. Отдавна трябваше да се е разправила с това момиче, ала вече бе твърде късно. Измаменият годеник щеше да разпитва за нея. Какво щеше да прави пък с него? Сега той вече нямаше да иска да се ожени за Бриджит, след като не бе девствена. Трябваше много бързо да се отърве от малката и то преди Куинтин да се върне. Дрюода. Хилдегард се бе приближила до нея и тихо зашепна. Дай я на този рицар и всичките ти проблеми ще се решат от само себе си. Какво? Той очевидно е сметнал, че тя е крепостна и продължава да мисли така. Дай му я и му кажи никога повече да не я връща тук. Да, но когато останат сами, тя ще му разкрие истината, просъска Дрюода. Тя сигурно вече му го е казала, но той не й е повярвал. Очевидно я смята за крадла и лъжкиня, така че ти трябва само да потвърдиш мнението му за нея. Кажи, че е изпечена лъжкиня. Измисли нещо и го накарай да я отведе далеч от Луру. Хилдегард, ти си истинско съкровище. Благодарно я погледна Дрюода. Но първо побързай да го изведеш от тази стая, докато не е забелязал, че няма кръв по леглото. Какво? Изглежда Бриджит не е била девствена. Дрюода застина на мястото си. В гърдите й забушува неукротим гняв. Значи Бриджит все пак ги бе измамила. Сега вече смяташе, че случилото се е истинско щастие, тъй като сир Вилхелм Дюарс не щеше да анулира брака, след като разбереше истината за невестата си. Предложението на Хилдегард беше чудесно. Бриджит щеше да се превърна в крепостна и норманът да я отведе със себе си. Върви в стаята ми, Бриджит, и ме чакай там, остра и нареди Дрюода. Бриджит рязко вдигна глава. А какво ще стане с него? Прави това, което ти казах. Без да се колебае повече, девойката вдигна торбата си от пода и вдървено излезе от стаята. Дрюода я изпрати до вратата и изчака, докато любопитството надвие смущението на Ролан. Какво ще правиш с нея?
Жената отмина с пренебрежение въпроса му и с погнуса огледа стаята. Тук мирише на поход, гнусливо измърмори тя и напусна стаята. Ролан тръгна след нея и я настигна тъкмо, когато влизаше в голямата зала. Попитах какво смяташ да правиш с нея. Тя може и да е виновна за други неща, но в случая вината не е нейна. Не й причинява и болка. Знам кой е виновен за всичко, бавно отвърна Дреода и обвинително го изгледа. Грешката ми бе съвсем неволна, мадам. Ти ми обеща жена за през нощта, освен ако нещо не бъркам. Дреода припряно въздъхна. Трябваше да чакаш момичето, което бях определила за теб, а не да се нахвърляш върху тази, чиято единствена ценност бе нейната девственост. Девствеността не е най-ценното нещо за една крепостна. Но за тази беше. Много я бива да си съчинява разни истории. По-точната дума за нея е, че е изпечена лъжкиня. И какво смяташ да правиш сега с нея? Нищо не смятам да правя с нея. Тя е твоя и можеш да я отведеш с моята благословия. Ролан бавно поклати глава. Но, мадам, аз не я искам. Миналата нощ си я искал, остро му напомни тя. Имаше един благородник, който бе съгласен да се ожени за нея, заради девствеността й. Сега това вече е немислимо, така че аз не я искам в дома си. Ако не я вземеш, ще накарам да я убият с камъни, загдето се е отдала на разврат. Аз съм нейна господарка и мога да разполагам с живота й. Със сигурност не можеш да направиш подобно нещо. Ти не разбираш, си Ролан. Дреода трескаво се опитваше да измисли някакво правдоподобно обяснение. Това момиче бе слабостта на моя брат. Той бе толкова влюбен, че се отнасяше с нея като към истинска дама. Именно заради това тя е толкова разглезена и надменна. Мислеше се за нещо повече, отколкото е всъщност. Тя е крепостна, но слабостта на брат ми я превърна в високомерна и непокорна девойка. Щом брат ви е обичал, значи тя трябва да бъде тук, когато той се върне. И да узнае, че мъжът, комуто се е доверил, я е изнасилил. Той я пазеше за себе си, сухо добави Дриода. Когато стане дума за това момиче, Куинтин се превръща в истински глупак. Не исках да го признавам, защото това ме кара да се срамувам, но той възнамеряваше да се ожени за нея. Трябва да я махна от тук. Не мога да позволя на това момиче да остане в замъка и да рискувам брат ми да се ожени за крепостна. Отведи я със себе си и ми обещай, че никога повече няма да я върнеш тук, защото ще я убия. Ролан се почувства съвършено безпомощен. Принуждаваха го да вземе една крепостна, от която нямаше никаква нужда и която само щеше да му бъде в тежест по пътя към къщи. Ала нямаше друг избор, не можеше да позволи момичето да умре заради глупостта му. Ще отида да оседлая коня си, мадам, процеди през зъби младият мъж. Изпратете момичето в конюшнята и аз ще я взема със себе си. Не съжалявай толкова, рицарю. Сигурна съм, че ти ще имаш повече късмет от мен и ще се умееш да пречупиш високомерието й. А щом веднъж я усмириш и я научиш на послушание и покорство, тя ще бъде чудесна слугиня във всяко отношение. Виждайки, че думите й не успяват да смекчат гнева на Ролан, тя побърза да добави. Наистина съжалявам, че посещението ти в Луру завърши по този начин. Позволи ми да те посъветвам нещо. Ще си спестиш много неприятности, ако не казваш на момичето, че господарят е жив. Защо? Тя си мисли, че Куинтин е мъртъв. Ако знае, че е жив, няма да се спре пред нищо, за да го намери. Ако се смяташ за негов приятел, не мисля, че би искал това да се случи. От гърдите на Ролан се изтръгна отчаяна въздишка. Наистина добре се бе подредил, какво щеше да стане, ако Куинтин Дюлуру узнае, че той, Ролан, е обезчестил момичето, за което Куинтин е смятал да се ожени. Нямаше никакво значение дали е крепостна или не. Имаш думата ми. Тя никога няма да се върне. След като Ролан се запъти към конюшнята, Дреода повика Хилдегард. Радостта им нямаше край. Върви и помогни на Бриджит да си събере нещата. Новият ти господар ще я чака в конюшнята, така че и кажи да побърза. Лицето на Дреода сияеше от щастие. Ами ако тя не пожелае да тръгне с него? Попита прислужницата. Кажи, че се отказвам от попечителството си над нея. Тя ще бъде толкова доволна, че няма да може да повярва на късмета си, а после вече ще бъде твърде късно. Обясни, че Норманът се чувства толкова виновен за случилото се, че настоява да я съпроводи до замъка на граф Арнулф, който в момента е на посещение при херцога на мен.
но граф Арнолф никъде не е заминал. Разбира се, че не е заминал, глупачке, но ако тя си мисли, че е в мен, няма да задава въпроси, когато се запътят на север. А когато стигнат достатъчно далеч на север, дори и да избяга от Нормана, едва ли ще успее да се върне сама в Бери. Дреода широко се усмихна. Най-сетне всичко си идваше на мястото. Девета глава. Бриджит плахо приближи конюшнята. Още не можеше да повярва, че може да напусне Луро през деня, без да е принудена да се промъква в мрака. Беше истинско чудо, макар и да не й бе много по сърце. Трябваше да го стори в компанията на мъж, който я бе изнасилил и когото презираше. Един непознат, който бе осквернил невинността й, и то пиян. Чувстваше се безкрайно унижена, ала странно, дълбоко в себе си изпитваше чувство на благодарност към този човек. Влезе в конюшнята и го видя, застанал до огромния си сив кон. На дневната светлина жребецът, за разлика от господаря си, не изглеждаше толкова страшен. Когато я видя, тъмносините очи на Ролан дневно светнаха. «Да не би да съм те накарала да чакаш?» Плахо попита тя. Той потисна раздразнението си. «Качвай се на коня», рече той и примирено въздъхна. Бриджит рязко се отдръпна. «На твоя кон?» «Не, аз ще яздя моята кобила». «В името на Бога, качвай се на този кон, иначе ще те оставя тук». «Да я остави тук?» «В никакъв случай». «Моля те, ще ми позволиш ли да яздя зад теб?» Осмели се да попита тя, мислейки за разранения си гръб. «А къде ще сложиш вързопа си?» «Между нас двамата». «Ха, значи ми нямаш доверие?» «О, не!» Побърза да го увери младото момиче. «Ти каза, че това, което се е случило миналата нощ, е било грешка и аз напълно ти вярвам. Можеш да бъдеш сигурна в това». Предпочитам жените да ме желаят и със сигурност да са по-привлекателни от теб, безцеремонно заяви Ролан, оглеждайки с погнуса окалената пелерина и дългата изплъстена коса. Обидните му думи я жегнаха и светло-сините й очи увлажняха. Той нямаше никакво право да я обижда, но се налагаше да го преглътне. Трябваше да напусне час по-скоро имението, преди Дриода да е променила решението си. Ролан се обърна и възседна огромния си кон, а сетне и подаде ръка, за да й помогне да се качи зад него. Тя я пое, но забеляза гневния му поглед. «Щом не ме харесваш, защо ме взимаш със себе си?» «Нямах друг избор». «Значи това било, нещастно си помисли Бриджит». Хилдегард я бе излъгала, той изобщо не искаше да я придружава. Но Дреода притежаваше способността да кара хората да изпълняват желанията й, дори и мъже като този. Никога досега не се бе чувствала толкова нежелана и отхвърлена, но нямаше друг избор, освен да тръгне с този рицар, който не криеше презрението си към нея. Стисна силната му ръка и той без усилие я метна на седлото зад себе си. От двете страни на коня висяха големи торби с провизии и лични вещи. Никак не й беше удобно, особено след като сложи своя вързоп между тях. Намести се колкото може и оправи полите на туниката си. Сетне изпъна гръб, който още я наболяваше, чакайки го да потегли. Ала той не пришпори жребеца. «Какво има?» Нерешително попита тя, след като изминаха няколко минути. «Аз съм готова». Мъжът въздъхна. «Ти наистина ли си толкова невежа или нарочно ме предизвикваш?» «Да те предизвиквам». «Трябва да се хванеш за мен, момиче, иначе ще се намериш на земята». О! Лицето й почервеня и тя бе благодарна, че той не можеше да го види. «Но аз не мога да те стигна. Вързопа с дрехи ми пречи». «Хвани се за ризницата ми», рязко рече той, обърна се през рамо и добави още по-грубо, «и те предупреждавам да не се пускаш. Ако паднеш и си счупиш нещо, не очаквай от мен да се грижа за теб. Ами ако раните не ми позволяват да яздя, ще те избавя от мъките ти». Бриджит занемя от ужас. «Аз не съм ранено животно, което трябва да се доубие. Не ме карай да ти докажа обратното». Бриджит бе толкова потресена, че не каза нищо повече. С огромно нежелание се хвана за него и той пришпори коня си. Премина през отворената порта и препусна към селото. Бриджит бе принудена да се държи здраво за ризницата му с двете си ръце, така че не можа да помаха на крепостните селяни, които бяха наизлезли да я изпратят. Когато излязоха на пътя, Ролан пришпори коня си. Изглежда бързаше час по-скоро да се отдалечи от това място. Младото момиче се зарадва, когато видя, че се насочиха на север към Орлеан, тъй като мен бе на север. Беше нещастно стечение на обстоятелствата,
че граф Арнулф не беше в Бери, тъй като никак не й се искаше да остава задълго в компанията на този рицар. Но до мен имаше доста път и тя трябваше да се примири с съдбата си. Но пък колко хубаво щеше да бъде, когато отново види граф Арнулф. Старият рицар изглеждаше страшен, но грубите му маниери не можеха да я заблудят. Бриджит знаеше, че има златно сърце. И той щеше да скърби за Куинтин и на нея никак не й се искаше да му съобщи тази лоша новина, защото незарастналата й рана отново щеше да се отвори, да я обземе чувството за безвъзвратна загуба. Пътят минаваше през долината на Рона, която през лятото и есента бе обрасла с буйна зеленина. Преди около 300 години бяха засадили кипарисови дървета по тези места, повечето от които вече бяха изсъхнали, а голите им и изпочупени клони им придаваха доста неприветлив вид. Докато Бриджит си представяше срещата с граф Арнулф, спътникът и бе потънал в мрачни размисли. Гневът му още не се бе отложил. Знаеше, че това момиче ще бъде бреме за него. Тя не можеше да му предложи нищо, а и той не искаше нищо от нея. По време на дългия път до Монвил трябваше да купува храна за двама или да ловува, а освен това да плати и нейната такса при преминаването на река Луара между Орлеан и Анжер. А което бе още по-лошо, тя щеше да го забави, тъй като конят му трябваше да носи допълнителен товар. Пътуването до Монвил и без това нямаше да бъде леко, а това момиче щеше още повече да го затрудни. Младият мъж въздъхна. Широкият друм, пресичащ централна Франция, бе доста по-оживен, отколкото многобройните черни пътища. Много хора отиваха на юг, но малцина пътуваха на север, така че Ролан едва ли щеше да бъде забавен от други пътници. Ги вероятно вече имаше солидна преднина и бе напълно възможно да е преминал по-голямата част от пътя по поречието на реката. Дали ще стигне на време в Монвил? Дали Турстон от Мезидон бе нападнал имението, както ги се опасяваше? Щеше да пътува най-малко още седмица, преди да разбере отговора. Докато двамата препускаха към дома на Ролан, нетърпението му растеше с всяка измината левга. 10 глава. Наближаваше обяд, когато двамата се гледаха в далечината някаква страноприемница. Щяха да стигнат Орлеан чак на другия ден вечерта. Конят трябваше да си почине, тъй като оставаше още доста път до Монвил. Жребецът Хун бе най-голямото съкровище на Ролан, най-добрият от конюшнята на баща му. Той не бе привикнал да носи на гърба си двама души и младият рицар никак не бе доволен от допълнителното тегло, с което го бе натоварил. В страноприемницата, която се стопанисваше от монаси, имаше още неколци на пътници. Наблизо бе разположено малко селце. Един от пътниците изглежда бе търговец, а вторият – възрастен рицар, придружаван от съпругата си и двете си дъщери. Третият бе пилигрим, тръгнал на поклонение. Ролан поздрави с кратко кимване тримата мъже и отведе коня си до потока да го напои. Чудеше се какво ли си мислеха за него непознатите, сам мъж, тръгнал на път само с едно младо момиче. Със сигурност не му беше оръженосец, но след време щеше да я научи да изпълнява част от задълженията на оръженосците. Скочи от коня и след това помогна на Бриджит да слезе. Ти никога ли не се миеш, момиче? Очите й се разшириха и той забеляза, че са големи и светли. Вирнатата й брадичка издаваше вродена гордост, черта, която той трябваше да пречупи, преди да пристигнат в Монвил. Една дръзка крепостна ще страда доста с господарка като мащехата му. О, привикнала съм често да се къпя, меко отвърна девойката, но очите й го гледаха предизвикателно, но миналата нощ паднах, преди ти да ме спреш на пътя, а след това нямах време да се измия. Измий се в потока, доколкото можеш, нареди и той. Но наоколо има хора. Възмутено възрази Бриджит. Не мога да се къпя в присъствието на всички тези непознати мъже. Едва ли ще привлечеш вниманието им, язвително подхвърли Ролан. И побързай. Потегляме след час. Господи, нямаше да му позволи отново да я нарече мръсна. Запъти се към потока и се огледа за някакво място, където да се скрие от любопитните погледи, но той подвикна след нея. Избери място, откъдето ще мога да те наблюдавам. Бриджит настръхна от гняв. Дали този грубиян се страхуваше да не я нападнат или по-скоро се боеше да не избяга? Едва ли точно сега щеше да се опита да избяга? Нуждаеше се от закрилата му, докато стигнат до мен и граф Арнулф. Откри една голяма скала близо до водата и коленичи зад нея. Свали пелерината си и я изплакна няколко пъти, а сетне бавно наплиска лицето си в ледената вода, докато не изтръпна от студ.
След това изми ръцете и краката си, а най-накрая разплете косата си, все още сплъстена от кълта, и потопи глава във водата. Усещаше върху себе си любопитните погледи на пътниците. Лицето й пламна. Обаче бе решена да се изкъпе, доколкото може в студените води на потока и ако този едър и груб Норман още веднъж си позволи да я нарече мръсна, ще му се изплюе в лицето. Бриджит развърза вързопа с вещите си, извади първо храната, а след това и гребена си от еленов рок. Огледа се в огледалото си от излъскана стомана. По лицето й личаха съвсем леки дръскотини, но те скоро щяха да изчезнат. Отново бе заприлича на себе си. Лекият ветрец разроши косата й, бързо я просуши, а слънцето напече мократа й пелерина. Бриджит лакомо изгълта сладкия хляб, който Алтия бе изпекла, и няколко захаросани фърми. От време на време стрелваше с поглед високия рицар в двора на страноприемницата, които, заед с коня си, не й обръщаше никакво внимание. Ролан се преструваше, че е изцяло погълнат от изчетването на жребеца си, ала крадешком хвърляше по някой поглед към Бриджит, смаян от красотата й. Чистата вода бе разкрила фините черти на лицето й, а блестящата й руса коса бе като злато. Тя наистина приличаше на благородна дама. Едва сега разбра защо Куинтин се бе влюбил в тази девойка. Трябваше да внимава много и в никакъв случай да не й даде да разбере, че и той самият е запленен от младостта и прелестта й. Не биваше да й позволява отново да си вирне носа. Сега тя бе негова крепостна и завинаги щеше да си остане такава, зарече се Ролан. Трябваше да се насили, за да си го припомни, когато малко по-късно тримата мъже се приближиха към него. «Извинете, сир», попита единият, «от юг ли идвате?» Ролан кимна. «Какви са новините оттам? Сарацините разгромени ли са?» «Да, всички разбойнически свърталища бяха опожарени», отвърна рицарят и отново се зае с коня си. Не бе в настроение за разговори. «Видя ли, Мейнар?» Търговецът потупа възрастния рицар по гърба. «Казах ти, че няма да има нужда от теб. Новините, които ни каза, са чудесни, млади момко», обърна се Гой към Ролан. «Аз съм Нетар Дюлион, а това е моят брат, Мейнар. Караме вино за епископа на Тур. А този приятел е...» Джонас Дю Савой, представи се пилигримът. «Аз също идвам от Тур, бях на поклонение на гроба на Свети Мартин. Следващата година смятам да отида до светите места». Доброто възпитание повеляваше и Ролан да се представи. Не можа да сдържи усмивката си, когато чу пресипналия глас на по-възрастния мъж, който приличаше на закоравял пияница. Беше срещал много такива мъже, които непрекъснато кръстосваха страната. «Не можахме да не се възхитим на съпругата ви, сир», любезно се обади Нетар. «Не всички мъже са такива щастливци. Трябва да ни извините, млади момко», намеси се Джонас. «Подобна красота е истинска радост за старите ми очи». «Момичето не е моя съпруга», грубо рече Ролан и отново се извърна към коня си, надявайки се, че тези досадници най-сетне ще го оставят на мира. Ала мъжете не помръднаха. «Тогава е ваша сестра». «Не. Компаньонка», настоя Нетар. «Тя е моя слугиня», рязко заяви Ролан. «Но тя има благороднически происход», изненадано възкликна Джонас. «Външния вид често лъже», рече Ролан. «Това момиче е крепостна. Значи е незаконородена. Не знам нищо за родителите й». Ролан започваше да се дразни. «А не бихте ли искали да продадете услугите й?» попита Нетар. Мъжът привлече вниманието на младия Норман. «Моля». Очите на Нетар Дюлион заблестяха. «Не бихте ли обмислили предложението ми да я купя? Ще ви дам добра цена за нея. Такава красавица ще бъде истинско украшение за замъка ми». Ролан с удоволствие би се отървал от момичето, но бе дал дума на Дриода. «Мисля, че не. Когато това момиче ми бе дадено, обещах никога да не се върне по тези земи. Била ви е дадена. Но това е невероятно». Нетар бе искрено изумен. «В такъв случай господарката е сигурно е била жена, и то доста ревнива». «Да, жена беше», потвърди Ролан, но не добави нищо повече. «Но вие явно не я искате», изгледа го в упор Нетар. «Вижда се съвсем ясно. А момиче с подобна красота не е родено да бъде слугиня. Дори и Венера да бе, пак щеше да ми е в тежест», изръмжа Ролан. «И въпреки всичко съм длъжен да я задържа». Нетар поклати глава и въздъхна. «Жалко. Как може да не оценявате такова съкровище? Тя наистина е хубавка», намръщи се Ролан, «но въпреки всичко е истинско бреме».
Този мъж е слепец, отбеляза нетар, след което тримата мъже учтиво се сбогуваха и се отдалечиха. Ролан ги изпрати със свъсен поглед. Какво знаеха тези хора? Франките глезеха жените си и боготворяха красотата им. Според Ролан, това бе глупаво. Една жена си бе жена и нищо повече. Беше глупаво да се смята, че е нещо безценно. Тя бе призвана да служи на мъжа и толкова.